Лео Таксио, забавна Библия, фатеистичната литература, книгите, които убедително и същевременно бляскаво и остроумно опровергават безсмислиците на Библията, основната свещена книга на юдеите и християните, не са много. Една от тези бляскави и увлекателни книги е забавна Библия, написана от известния френски журналист-атеист Лео Таксио. С непресъхващ хумор той разглежда последователно безсмислиците и противоречията на Библията. Друго достоинство на книгата е, че авторът подробно анализира библейските легенди. В книгата на Лео Таксио пропагандистът, който води атеистична пропаганда, ще намери богат материал. Руският превод на забавна Библия е запазил живото и образно изложение, което характеризира френския оригинал. Книгата е илюстрирана с голям брой сатирични рисунки. На български език книгата се превежда за първи път от последното руско издание. В. Шишаков. Предговор. През 18 век под натиска на революционните движения господството на феодализма в Западна Европа се подкопава. Заедно с него претърпява жестоко поражение и римокатолическата църква, която в името на Бога е освещавала и защищавала властта на феодалите. Пред очите на хората, годни да мислят трезво, религията се изправя в своята истинска светлина, като духовна отрова, като преплитане на първобитно невежество, груби суеверия и жестоко насилие над човешката съвест. Към средата на 19 век обаче, съзряла в лицето на работническата класа смъртоносна опасност за своето господство, буржуазията се разкайва за свободомислието, с което се е кичила, докато водила битката с защитниците на стария обществен строй. Тя се обръща за помощ към служителите на религията в борбата срещу революционните настроения на трудещите се. Свободомислието, което най-добрите представители на буржуазията са обосновавали и разпространявали по времето, когато се е водила борба на живот и смърт срещу надмощието на светските и духовните феодали, сега започва да заплашва господството на капиталистите. Религиозните организации и служителите на култа, които винаги и всякъде са защищавали всичко крайно реакционно и изостанало, с най-голяма готовност се заемат да помагат на буржуазията. Те се залавят да освещават капиталистическото наемно робство, а капиталистите – да се грижат за благополучието на свещенослужителите. През април 1884 година, римският папа Лъв XIII римско отправил към вярващите послание, озаглавено посетне с началните си две думи – родът човешки. В него папата призовава на решителна борба срещу безбожието, срещу всички, които не признават ръководната роля на римокатолическата църква и протестират срещу класовото потискане на трудещите се. Посланието обявява неверието в Бога и свободомислието изобщо за работа на княза на тъмнината, на дявола, за негово оръжие, за следствие от омразата на дявола срещу християнството. Тази папска енциклика е била своеобразен позив към реакционните сили за поход срещу атеизма и свободолюбието. Огромен е бил възторгът на професионалните защитници на религията, когато научили, че посланието на Лъв XIII римско оказало въздействие дори на един от най-яростните вълнодумци по онова време, на френския журналист Габриел Пажес, който пишел под псевдонима Лео Таксио. Габриел Антуан Жоган Пажес 1854-1907, роден в Марсилия, придобил бързо известност с цяла поредица литературни произведения, които осмивали язвително религията и църквата. На младини бил възпитан от йезуитите и това му откривало широк път за голяма църковна дейност. Но той изоставил учителите и наставниците си и се заел разпалено да изобличава лицемерието, фалша и прикриваното с лицемерие тяхно користолюбие. През 1879 година, когато Пажес Таксио бил на 25 години, излязла неговата първа антиклерикална книга «Долу кали мявката». През следващите 5 години тя била последвана от още 15 остри произведения – любовните похождения на папа Пий IX Римско, светите любители на порнография, семейство Борджия, синът на езуита, отравителят Лъв XIII Римско и 5 милиона канонициита. Лео Таксио познавал отлично историята на религията и църквата, същинското съдържание и смисъл на религиозните учения. Той бляскаво използвал своите знания в сатиричните си произведения и в памфлетите, изобличаващи духовната зараза.
Но ето че станало нещо невероятно. Този прокълнат от църквата нечестивец, богоотстъпник, злоезичен хулител на църквата и вярата в Бога се явил пред свещеника в една от парижките църкви и коленопреклонно и с сълзи на очи започнал да се моли да бъде прият отново в лоното на Христовата църква, от която така лекомислено се бил отрекал. Покаялият се грешник молил да се смилят над него. Той се разкаивал горчиво за сторените грехове и молил да бъде защитен срещу дявола, под прякото подстрекателство на когото уж бил възстанал срещу Бога, когато напуснал родната си религиозна среда, так си удоверил, че е общувал с сатаната и изявил желание да разкрие всички тайни на бесовските деяния, начините и пътищата, чрез които дяволът изкушава хората. Висши духовници на католическата църква предложили на Таксил да обърне талантливото си перо срещу свободомислието и да защищава религията и църквата. Покаялият се грешник на драго сърце се съгласил да стори това и станал ревностен религиозен деятел. С омраза на фанатик той заклеймявал свободомислието на хората и тяхното откъсване от църквата, като представил тези прегрешения за дело на сатаната, за дяволско развръщаване на хората, за последица от борбата на дявола срещу Бога. Таксил успял да изтръгне от ногтите на дявола и да възвърне към Бога няколко души, между които и някоя си Диана Воган. Тази девойка била уж още от рождение сгодена с дявола Асмодей. Обръщането на Диана Воган от бесовското състояние към християнството предизвикало шумен възторг в религиозния лагер. Искрени и престорени сълзи на умиление се леяли като река, когато разказвали историята за спасяването на девойката, избегнала предопределените адски мъчения. В посланията си висшите служители на църквата се стремели да ободрят Диана, която храбро била дръзнала да стори решителната стъпка, да скъса с всемогъщия, отмъстителен дявол. Дори папа Лъв 13 Римско е изпратил по кардинал Парочи своето светейшеско благословение. Твърде влиятелни хора, сред които и римският папа, станали покровители на Таксил, който толкова шумно рекламирал религията и църквата, толкова ярко описвал козните на дявола. Стигнало се до там, че Лъв 13 Римско приел Таксил във Ватиканския дворец. Непогрешимият Божий наместник позволил на Таксил да целуне светия му чехъл. Папата обсипал с похвали и милости новия борец за религията. Той благосклонно съобщил на Таксил, че прочита с най-голямо удоволствие неговите книги и благословил този радетел за религиозна вяра за по-нататъшни тежки подвизи в борбата против безбожието. А после? После се вдигнал страшен скандал. На 19 април 1897 година в Париж пред многолюдно събрание в голямата зала на географското дружество Габриел Пажесо. Таксил, разказал подробно и ярко как в продължение на 12 години обмислено и последователно е заблуждавал служителите на религията, как постепенно е засилвал и разнообразявал своите фантасмагории, като виждал, че най-невероятните му измислици се посрещали с възторг от папата, кардиналите и от цялата католическа попщина. Разобличения направили и съратниците на Таксил, привлечени от него в тази мистификаторска дейност. Объркването сред поповете било огромно. По този повод блестящият френски публицист Анри Рошфор 1831-1913, майстор на сатиричния памфлет, пише: «Светейшият отец, който милостиво бе дал лична аудиенция на мистификатора, не може да каже, че е непричастен в тази работа. Тази комедия унищожава напълно непогрешимостта на светейшия папа, която той е възвел в ненарушима догма. Щом като светият отец не е могъл да открие каква комедия му разиграва неговият посетител, какво остава от онова божествено вдъхновение, върху което се гради по схващането на благочестивите католици всемогъществото на приемниците на апостол Петър? Лео Таксил се е подигравал с папата и с християнството, но нали и светейшият отец също се е подигравал с нас? Едно от двете, или горе споменатият свят и непогрешим папа е толкова непогрешим, колкото сме и ние, тогава той е длъжен веднага да подаде оставка. Или пък, ако папата наистина е непогрешим, той е бил съучастник на присмехулника, когато папата е използвал с користни цели, и тогава трябва да изпратим полиция с заповед светият отец да бъде арестуван за злоупотреба с доверието на хората и за мошенническо изнудване. През юни 1897 година Лео Таксил издал отдавна подготвената от него книга под заглавие «La Bible à Moussante» – «Забавна Библия». В началото и той поставил едно сатирично обращение към Лъв 13 Римско, в което пишел:
Светейши отче, казват, че след 19 април тази година вие сте недоволствували от 20-та година на вашето свято владичество. Неочакваната развръзка на моята шеговита мистификация, както казват, ви накарала да беснеете като най-обикновен просто смъртен. Ех, има си хас. Да се чувствуваш изигран в течение на цели 12 години, и то от кого? От свободомислещ. Това, разбира се, е нещо крайно неприятно за непогрешимия представител на всезнаещия, на всемогъщия Бог. А върхът на тази неприятна работа е да чувствуваш, че това комично положение е станало широко известно на целия свят. Считам се задължен да ви утеша. Вълната на безбожието расте с всеки изминат ден. Неведнъж ми се е случвало да констатирам с неизразима мъка, че обикновено сега хората са слабо осведомени за душеспасителните истории на Авраам, Исаак, Яков, Йосиф, Моисей, Самсон, Давид, Соломонита. Много рядко наши съвременници имат някаква смътна представа за тези толкова знаменити и високо почитани библейски личности. Това положение е страшно. Боже справедливи! Докъде ще стигнем, ако изчезне познаването на благочестивите библейски анекдоти, ако забравим всички писания, които Божественият гълъб, Свети Дух някога е изгугукал? Тъкмо за това аз се заемам сега с ново издание на Светото писание. Ще се погрижа да направя книгата колкото е възможно по-привлекателна. Не се решавам да твърдя, че моята забавна Библия ще съдейства за укрепване на религията. Напротив, тя ще разясни на читателите в какво и защо не трябва да вярват. В книгата си Таксил е разгледал подробно съдържанието и аморалния смисъл на старозаветната част на Библията, тази безразборна компилация, тази смесица от древни измислици и легенди на еврейския народ. Както се знае, привържениците на религията наричат Библията свещено писание. Те твърдят, че разказаните в Библията истории и поучения са внушени от Светия Дух, че са продиктувани от Бога на нарочно избрани лица, които уж написали всичко в нея. Най-авторитетните християнски отци и учители църковни казват за Библията: всичкото писание е боговдъхновено. Второ послание на апостол Павел до Тимотея, Гл. 3, Сете. 16. От Дух Свети и просветявани са говорили светите Божии човеци. Второ съборно послание на апостол Петър, Гл. 1, Сете. 21. Всичките писания са писани не от роби, а от владетеля на всички, от Бога Йоан Златоуст. Господ говори с езика на всички пророци и апостоли. Свети Григорий Богослов. Авторитетът на Светото писание е по-голям от всички сили на човешкия ум. Блажени Августин. Но както е установено от научната библейска критика, в Библията са събрани механически най-разнообразни древни митове, често за измислени или легендарни личности и събития, винаги без мярка разкрасени от богато въображение. В нея са намерили място старинни правила, предписания, поучения и изречения. Намират се обяснения и тълкования на природни явления и на устройството на света. Всичко в нея е на равнището на заблудите, които хората от далечното минало са имали, почива на техните прастари представи за окружаващата ги и за собствената им природа. И то е писано от хора, които съвсем не са били гениални, но винаги са се ръководили от определени класови интереси. Л. Таксил е извършил извънредно голяма и много полезна работа. Изложил е съдържанието на най-важните, най-добре известни на вярващите хора свещени истории, като е посочил противоречията между тези истории, изложени на разни места в Библията в разни варианти, тяхната научна и историческа необоснованост, техния аморален и нерядко скандален смисъл. За своята критика той е използвал трудовете на редица писатели, критикували Библията: римския император Юлиан Философ, английския писател Лорд Болингброк, френския философ-просветител Волтер и други. Таксил обаче е имал за цел да даде преди всичко забавно, леко четиво. В своето произведение той е вложил язвителен сарказъм, презрителна ирония, искрено възмущение. До голяма степен хуморът на автора се проявява в това, че той излага библейските сюжети с приятие в така наречените религиозно-нравствени произведения стил, разработен от богословите в течение на дълги векове. В този вид произведението на Таксил представлява изполучлива пародия, която още по-ярко подчертава скудоумието на Светото писание. Но стремежът към забавност обославя и някои съществени недостатъци в книгата на Л. Таксил.
В нея липсват данни за възникването на библейските легенди, за действителната история на еврейския народ, на който принадлежат тези легенди, както и за неговата култура в епохите, описвани в Библията. Дори и при съпоставянето на библейските разкази с други подобни легенди намираме само някои несъществени указания за сходството между едните и другите. Липсват отговори и на въпросите из областта на природознанието, които възникват във връзка с библейската критика. Затова онзи читател, който иска да намери по-убедителни данни за научната критика на Библията, трябва да се насочи към други книги. Посочените недостатъци не накърняват значението на даровито написаната книга на Л. Таксил. Авторът разглежда глупостите и противоречията на Библията с неизчерпаем хумор. Друго достоинство на забавната Библия е това, че авторът подробно анализира основните библейски легенди. В остроумно и увлекателно написаната книга на Л. Таксил пропагандистът, който развива атеистична дейност, ще намери богат материал. Първото руско издание на книгата на Лео Таксил е било пуснато от научното дружество Атеист през 1926 година. А второто – от издателство Безбожник през 1930 година. Книгата е излизала под заглавие Занимателна Библия. Книгата на Лео Таксил е снабдена от редактора с обяснителни бележки, дадени са точните цитати от Библията вместо често практикуваното от автора свободно изложение или преразказване на библейските текстове, точно са посочени главите и стиховете от библейските книги, изменени са, а в редица случаи съвсем са премахнати остарели или съмнителни данни. Редакторът, който фактически е и преводач на книгата, си е позволил на някои места свободно да излага мислите и доводите на автора, особено когато се е налагало да доближи изложението до понятията на съвременния читател. Забавна Библия на Таксил в руските издания е дадена при ново разпределение на повече глави в оригинала са 15. В това издание към книгата е добавен предметен показалец. Шишаков, глава 1, Сътворението на света и човека, Бог е съществувал винаги. В началото на времето той е бил сам. В света не е имало нищо освен него. Впрочем не е имало и никакъв свят. По онова време Бог се нарича Елохим звезда. Тъй го възвеличава старинният еврейски текст от книгата Битие. Думата Елохим буквално значи богове. Доста странно е, че Библията нарича така един съвсем самотен господар. Звезда. При транскрипцията на имената в българския превод се придържахме към синодалното издание на Библията от 1925 година. И в някои случаи запазихме правописа им. Имената на народностните групи Израил, Иуда, Вениамин и други се дават с малка начална буква. Бел. Бълг. Прев. Звезда. Научните изследвания на Библията доведоха до извода, че много библейски текстове представляват различни варианти на легенди, събрани доста разбъркано, без необходимото редактиране и отбор. Характерна в тези повествования е в частност и употребата на наименованията Елохим неопределено богове, в глава 1 на книгата Битие Яхве собствено име на древноеврейски бог, в глава 2, като се почне от 4 стих. Библейската научна критика е успяла да отбележи няколко взаимно противоречащи си източника, съставящи съдържанието на книгата Битие и други библейски книги. Единият от тези източници се нарича Яхвитски, а другият Елохистки. В преводите на Библията от древноеврейски език това различно наименование на боговете е запазено в следния вид – Бог вместо Елохим, Господ вместо Яхве и Господ Бог при съвместното Яхве Елох. Читателят трябва да има предвид, че разказът за сътворението на света и човека е изложен от Л. Таксил в онази последователност, в каквато обикновено той се излага в богословските учебни ръководства посвещена история. В Библията има два доста противоречиви разказа за сътворението на света и човека. Единият от тях е изложен в първата глава на книгата Битие, другият – във втората глава на книгата Битие, като се започне от 4 стих. И така, Елохим, или другояче Яхве, Саваот, Адонай, както го нарича на разни места Библията, скучали сред собствения си хаос. Библията нарича този хаос Того Бого, което свободно може да се преведе, без дъно, без покрив звезда. Звезда Того Бого, древноеврейско обозначаване на първобитния хаос. Буквалният превод на тези думи е пусто пустинно. Тъй като вечността е безкрайно дълга, трябва да предположим, че Елохимите са скучали така безброй много милиарди и милиони векове.
Най-сетне Бог ще го наричаме така по-модерно му проблеснала мисълта. Щом е Бог и всемогъщ, той не бива да се тързае от мъка и скука, а трябва да прави нещо. Старецът решил да твори. Впрочем, той би могъл да създаде всичко и на един дъх. Но не, решил да не бърза, за всяко нещо си има време. И като начало той създал само небето и земята. По-точно материята възникнала от само себе си по негово желание. Наистина материя безформена, празна, още без дъно, без покрив и съвсем мокра. А земята беше безвидна и пуста, тъмнина се разстилаше над бездната и Дух Божий се носеше над водата, се казва във втория стих на първата глава от книгата Битие. От читателя на Библията не се иска да разбира какво значи това звезда. Звезда, старайки се да изтълкуват тази странна бележка на книгата Битие, християнските богослови отдавна вече са използвали споменаването на Духа Божий като потвърждение, че освен Бога Отец и Бога Син има още и трето лице на Пресветата Троица, Бог Дух Свети. Този Дух Свети слязал над девицата Мария, която по такъв начин заченала от Бога и после родила митическия Исус. Свети Дух слязал над Исус в телесен вид, като гълъб Евангелие от Лука, Г.Л. 3, С.Т. 22. Гълъба го рисуват на християнските картини, изобразяващи триединния Бог, баща и син седят, а гълъбът лети над тях. В по-нататъчното изложение Л. Таксил, имайки предвид богословското твърдение, че Библията е свещено произведение, навеяно на авторите на разните библейски книги от Свети Дух, често употребява думата гълъб. За да не сбърка в работата си обаче, на Бог му потрябвала светлина. Съдейки показаното по-нататък, предишните векове той седял в пълна тъмнина. За щастие не е рискувал да се халоса в нещо, защото около него е нямало нищо. Рече Бог, да бъде светлина. И биде светлина Битие, Г.Л. 1, С.Т. 3. Каква ли ще е била тази светлина? Това Библията не казва. Тя просто отбелязва, видя Бог, че светлината е добро нещо. Значи Бог е бил доволен от това свое постижение. Най-напред той се погрижил да отдели светлината от тъмнината. И пак би било безполезно да се мъчите да разберете какво значи това. Светлината Бог нарече ден, а тъмнината нощ. Биде вечер, биде утро, ден един Битие, Г.Л. 1, С.Т. 5. После старецът се заел да създава. Познайте какво? Пак небето. Звезда, ето как свещената книга описва това повторно създаване на небето от Бога, и създаде Бог твърта, и отдели водата, що беше под твърта, от водата над твърта. Тъй и стана. Твърта Бог нарече небе. Биде вечер, биде утро, ден втори Битие, Г.Л. 1, С.Т. 7, 8. Звезда, богословите са се опитвали да изтълкуват това място от Библията последния начин. Бог отначало създал небето като царство небесно, а повторно Бог създава видимото небе във вид на твърд небесна. В действителност Библията предава тук обърканата смесица на два различни мита за сътворението на света. Тези приказки за водата над твърта и под твърта са отражение на дълбоките заблуди на всички първобитни народи. Според старите представи небесата са нещо масивно, твърдо, откъдето произлиза и самото название твърд. Вярвали са, че от онази страна на тази твърд има огромно водохранилище и небето с негово дъно. Сега всеки грамотен човек знае, че дъждът е вода, която се е изпарила от земята. Сгъстената водна пара образува облаци, от които влагата пада във вид на валежи на земята. Но някога мислели, че дъждът е вода, която изтича от горното водохранилище по специално приготвени за това отвори. Това мнение, сега извикващо само на смешливо съжаление, се е поддържало дълго време. Поддържали са го всички начетени богослови от първите векове на християнството звезда. Звезда, най-големият религиозен авторитет, признаван като един от отците и учителите на църквата, Свети Августин Блажени 354-430 в глава 10 римско на своето богословско наставление за книгата Битие получава. Названието твърд не ни води необходимо към мисълта, че небето стои неподвижно, защото твърдта се нарича твърд, може да се мисли, не по причина на неподвижността, а по причина на твърдостта, предвид на своята собствена твърдост или пък защото служи за предел, разграничаващ горните води от долните. Впрочем, оправдава дълбокото си първобитно невежество светият писател, да влизам в разглеждане на подобни въпроси сега нямам време, а не трябва да го има и онези, които искаме да наставляваме предвид на собственото им спасение и нужната полза на нашата църква творения, 7, 1873, С.Т.Р.
204. Виж също неговата изповед, Кане. 13. Гл. 15. Друг, също неоспорим църковен авторитет, наричан Велик стълб на православието, светителят Василий, архиепископ на Кесария Кападокийска 330-379, придържайки се към същото мнение, казва, наименованието твърд на гръцки стереома в писанието се дава обикновено на онова, което има превъзходна здравина творения, 1911, т. Първо римско, СТР. 27. В потвърждение на това светият учител се позовава на други места от Библията, Псал. 17, СТ. 3, където Бог се нарича твърдина, Псал. 150, СТ. 1, където се споменава твърд на силата на Бога. В Библията има много твърдения, че небето е твърдо. Бог, казва се в книгата на Йов Гел. 37, СТ. 18, разпростря небесата, твърди като отлято огледало. Бог наклони небесата и слезе Второ Римско царство, Гл. 22, СТ. 10. Простря небесата като шатра, Псал. 103, СТ. 2. Да продължим. Третия ден Бог посветил на работа, чието плодове били много по-ценни, отколкото предишните. Той хвърлил поглед на долните води и си казал, че би било по-изгодно да ги събере и така да даде възможност да се появят частите на сушата. Водите покорно се събрали в дълбочините, които се образували мигновено, за да се съберат те там. Също така мигновено се образувала и земната повърхност, възвишенията, от които водите се втурнали като ручи и реки към моретата и езерата. Сушата Бог нарече земя, а събраните води – морета. И видя Бог, че това звезда е добро битие, Гл. 1, СТ. 10. Звезда в цитатите от Библията, поставените в скоби думи, нейните съставители са взели от гръцкия превод на 70-те тълковници, а напечатаните с курсив думи са прибавени от тях за по-голяма яснота на израза. Бълг. Ред. Струва си да отбележим, че в повечето случаи старецът е бивал доволен от работата си. Виж ти, сякаш е възкликвал той всеки път, как не се сетих за това по-рано. Този ден той бил тъй доволен от своите суши и морета, че му се дощяло да извърши още нещо до идването на нощта. Да произведе земята злак, трева, що дава семе по свой род и подобие, и плодно дърво, що дава според рода си на земята плод, чието семе си е в него. Тъй и стана битие, Гл. 1, СТ. 11. Просто не знаеш как да се възхищаваш на тая изумителна мъдрост на Твореца. Невъзможно е да бъдеш по-старателен, по-предвидлив. Само като си помислиш какво би било на земята, ако Бог би насадил дървета, които дават плодове от друг род. Да благодарим на грижливия Бог за това, че не ни е дали ябълки, които раждат портокали, портокалови дървета, които раждат круши, и круши, които раждат грозде. Хубава бъркотия щеше да бъде. Когато земята му се подчинила и ябълките израснали, като раждали именно ябълки, Бог още веднъж видял, че това е добро. Биде вечер, биде утро, ден трети битие, Гл. 1, СТ. 12, 13. Но ето и по-чудновата история, благодарение на правилното редуване на светлината минали вече три дни сутрините и вечерите. И тази светлина, която в края на деня отстъпвала място на нощния мрак, осветявала зараждащия се свят без всякакъв видим източник, за никакво слънце още не е ставало дума. Сега за сега то просто липсва. Тази дяволия изисква дълъг цитат от Библията. И рече Бог, да бъдат светила на небесната твърд, за да осветляват земята й, да отделят ден от нощ и да бъдат знакове и за времена, и за дни, и за години, да бъдат те светила на небесната твърд, за да светят на земята. Тъй и стана. И създаде Бог двете големи светила, по-голямото светило да управлява деня, а по-малкото светило да управлява нощта, създаде и звездите, и ги постави Бог на небесната твърд, за да светят на земята, да управляват деня и нощта, и да отделят светлина от тъмнина. И видя Бог, че това е добро. Биде вечер, биде утро, ден четвърти битие, Гл. 1, СТ. 14, 19. Не ще и дума, нали? Става въпрос за слънцето и луната. Следователно разделянето на денонощието на ден и нощ според Библията е съществувало още преди появата на Слънцето, което е било създадено от Бога на четвъртия ден след появата на светлината. Защо ли Светият Дух е продиктувал на Моисея тези главозамайващи фантазии за Слънцето и светлината?
Обяснението е просто. До края на 17 век дори учените смятали, че Слънцето не дава светлина, а само я пропуска. Светлината пък съществувала от само себе си. Дори знаменитият френски философ Рене Декарт споделял тази заблуда. На датския астроном Олаф Ремер 1644-1710 науката дължи откритието на важната, съвсем противоположна на указанията на Библията истина. Светлината, разливаща се върху нашия свят, произхожда от Слънцето, а нейното разпространяване не е мигновено. Ремер определил скоростта на светлината, като открил, и сега това е многократно доказано, че светлината достига от Слънцето до Земята за 8 минути и 18 секунди, т.е. Скоростта е равна на почти 300 000 км в секунда. Той дошъл до своето откритие, като наблюдавал и проучвал затъмненията върху спътниците на Юпитер, планета, която влиза в състава на нашата Слънчева система. Ремер тогава живеел във Франция и съобщението за откритията си направил в Парижката академия на 22 декември 1675 година. Този, който е писал библейските редове, разбира се, е бил пълен невежа по астрономия. Но Бог поне е бил длъжен и по времето, когато се е писала Библията, да знае всичко. Прави впечатление и това, колко нищожна според Библията е ролята на звездите в програмата на сътворяването на света. Две големи светила, това са Слънцето и Луната. Луната, нищожният спътник на нашата Земя. Невежествената книга и не подозира, че Луната, Земята и дори Слънцето имат толкова малко значение в Вселената. Дори нашето ослепително Слънце, главното светило в нашия Слънчев свят, не е нищо повече от една скромна звезда, една от десетките милиарди звезди, съставящи огромната звездна система, нашата галактика. Свещеният автор вижда само Земята и всичко свежда до Земята. А пък Земята е само една планета. Тя се движи около сравнително малка звезда. Тази звезда, нашето Слънце, което обеме 1 милион и 300 хиляди пъти по-голямо от Земята, невежият автор на книгата Битие поставя в пълна зависимост от нейния спътник – Земята. Авторът на наивните библейски фантазии би се втрещил, ако му се случеше да възкръсне в наши дни. Как ли ще се облещи, ако прочете коя да е популярна книга по астрономия или пък ако попадне в астрономическа обсерватория и погледа с добър телескоп планините на Луната, петната на Слънцето, спътниците на планетата Юпитер и другите небесни обекти, които уж Бог поставил на небесната твърд? Да се върнем към Библията. И рече Бог, да произведе водата в лечуги, живи души и птици да полетят над Земята, по небесната твърд. Тъй и стана. И сътвори Бог големи риби и всякакъв вид животни, влечуги, които произведе водата, според рода им, и всякакви пернати птици според рода им. И видя Бог, че това е добро. След това Бог ги благослови и рече, плодете се и множете се, и пълнете водите в моретата, и птиците да се множат на земята. Биде вечер, биде утро, ден пети. И рече Бог, да произведе земята живи души според рода им, добитък и гадини, и земни зверове според рода им. Тъй и стана. И създаде Бог земните зверове според рода им, и добитъка според рода му, и всички земни гадове според рода им. И видя Бог, че това е добро Битие ГЛ. 1. Сете. 20. 25. Какво по-хубаво! И всемогъщият майстор, който имал ръце, ги потривал от удоволствие. Но това, което предстояло той да направи, било още по-хубаво. Обаче ни едно от тези животни не прилича на мен, помислил той. Жалко. Имам красива глава, малки уши, жив поглед, правилен нос и най-после хубави зъби. Аз, разбира се, лесно бих могъл да създам и огледало, за да се гледам в него, но мисля, че е много по-добре да се видя, съзерцавайки подобен на себе си. Добре, на земята трябва да има животно, което да ми прилича. Докато старикът си размишлявал така, няколко току-що сътворени от него маймуни се премятали през глава в краката му. От тях има нещо мое, сигурно си е помислил той. Но все още не е това, което трябва. Всичките имат опашка, а аз нямам опашка. Има наистина между тях и безопашни, но... Все пак не е това. Маймуните продължавали да се кривят и да се премятат. Тогава Бог взел къс сива земя и започнал да моделира човека. Може ли след това да се твърди, че Бог е само дух, че няма ръце? Библията също казва, като създаде човека, Бог вдъхна в лицето му дихание за живот и стана човекът жива душа Битие, ГЛ. 2. Сете. 7. Има едно неясно място в първата глава на книгата Битие Сете.
27, което изглежда дава основание да се допусне, че човек е бил създаден хермафродит двуполов и че едва след това Бог поправил своето творение. Въпросът за създаването на жената се повдига едва в края на втората глава, а в 2700 стих от първата глава на Библията се казва: «И сътвори Бог човека по свой образ, по Божия образ го сътвори, мъж и жена го сътвори». Това е буквално преведеният от староеврейски език стих. Именно той е дал повод за раждането на твърде разпространената легенда за богове хермафродити. От друга страна, тъкмо поради своята двусмисленост, този стих винаги е бил подлаган на изопачаване от страна на благонамерените християнски преводачи. Звезда. Звезда в българските издания на Библията се дава много несвързан преводът на 27 стих. И сътвори Бог човека по своя образ, по Божия образ го сътвори, мъж и жена ги сътвори. Обаче би било погрешно да се отдава толкова голямо значение на тази библейска фантазия. Има и много други места в Библията, които не е задължително да бъдат разбрани, пък и не се поддават впрочем на никакво разбиране. Най-добре нека се обърнем към онова, което се смята за общо прието. Щом Бог създал човека, той го обявил за венец на творението. Веднага уредил за него парад на всички животни. Господ Бог направи от земя всички полски животни и всички небесни птици и ги заведе при човека, за да види как ще ги нарече той, така както човекът нарече всяка жива душа, тъй да бъде името и битие, ГЛ. 2, СТ. 19. Това вероятно е бил забавен парад. Дори най-ученият природоизпитател едва ли би се решил да бъде в този случай на Адамово място. Звезда. Звезда името на първия човек, Адам, се появява за пръв път в 25 стих на втората глава на книгата Битие. До това място Библията говори за безимен човек. Изследователите съпоставят думата Адам с древноеврейската дума Адамах, земя майка. Така се нарича и глината, а също и влажната червена пръст изобщо. Пълнете земята и обладайте я, било казано на Адам, и господарувайте над морските риби и над зверовете, над небесните птици и над всякакъв добитък, над цялата земя и над всякакви животни, които пълзят по земята Битие, ГЛ. 1, СТ. 28. Не е излишно да се отбележи, че въпреки тази Божа заповед царят на природата, човекът, е бил принуден да се бори, и то не винаги успешно, с лъвове, тигри, мечки, крокодили, вълци и други, и не само хищните зверове са поглъщали с удоволствие много хора, но цялото човечество е било и все още е плячка и на множество неприятни паразити, бълхи, въшки, дървеници, пък и на причинителите на болести, микробите. На той отгоре Бог, като създал хищните зверове, които обичат човешки бифтек, на самия човек заповядал да бъде вегетарианец. Цитираме Библията. Ето, давам ви всякаква трева, що дава семе, каквато има по цялата земя, и всякакво дърво, чието плод е дървесен и дава семе, това ще ви бъде за храна Битие, ГЛ. 1, СТ. 29. Молим да обърнете внимание на тази особеност в храненето на първите хора. И създаде Господ Бог човека от земна пръст, Битие, ГЛ. 2, СТ. 7. Най-после вечерта на шестия ден, когато всичко било свършено или почти свършено, Бог, щастлив и до мозъка на костите си доволен от своята работа, изморен, си измислил почивен ден. Цитираме, и свърши Бог до седмия ден своите дела, що прави, и в седмия ден си почина от всички си дела, що извърши Битие, ГЛ. 2, СТ. 2. Продължаваме да четем Библията. И насъди Господ Бог рай в Едем на изток, и там настани човека, когато създаде. От Едем изтичаше река, за да напоява рая, и подир се разклоняваше на четири реки. Името на едната е Фисон. Тя обикаля цялата земя Хавилска, там, дето има злато. Златото на тая земя е добро. Там има бдолах и камък оникс. Името на втората река е Гихонгеон. Тя обикаля цялата земя Куш. Името на третата река е Хидекел Тигър. Тя тече през Асирия. Четвъртата река е Ефрат. Битие, ГЛ. 2, СТ. 8, 10, 14. С тези подробности авторът е искал да даде точни указания за относителното местонахождение на земния рай. Но по-добре би било нищо да не бе говорил, защото е невъзможно да се изпадне в по-глупаво положение. Всички коментатори единодушно признават, че Физон е река Фас, впоследствие наречена Аракс. Това е река в Армения, която извира от едно от най-непристъпните ждрела на Кавказ. Да допуснем, че в тези места се среща злато и оникс, но пък никой не знае какво е това бдолах. От друга страна, никаква грешка не може да има за реките Тигър и Ефрат. Ясно е,
че книгата Битие сочи мястото на земния рай в областта между Армения и Ирак Месопотамия. Макар изворите на Аракс, Тигър и Ефрат да са разположени сравнително близо един до друг, все пак всяка от тези реки има свой собствен извор. Аракс, най-големият приток на река Кура, води началото си от Бингелдак в Турция и тече по посока на Каспийско море. Що се отнася до Тигър и Ефрат, те не само че нямат общ извор, но, обратно, съединяват се, когато се вливат в Персийския залив. А за реката, която книгата Битие нарича Гихон, свещеният автор прави баснословна грешка. Тази, казва той, река обикаля земята Куш-Хуш. Обаче според същата Библия земята на Хуш син на Хам и баща на Нимрод е просто-напросто Етиопия. Следователно Гихон е Нил, който, както е известно, тече не в Азия, а в Африка, и то в съвсем противоположна на Тигър и Ефрат посока, т.е. от юг на север. Ако вземем под внимание изворите му в планините на екваториална Африка и в областта на езерото Виктория Ниянца, излиза, че между изворите на първите три реки и тази река има почти 3000 км разстояние. Обаче в книгата Битие се твърди, че тези реки оросявали една и съща градина, Едемската. Звезда на истина изворите на двете от тях, Тигър и Ефрат, са на разстояние не повече от 100 км един от друг, но и това е доста много за една градина. И при това, кажете, моля ви се, що за градина е тази огромна територия, проснала се по планини и отвесни скали, в едно от най-неудобните места на земното кълбо. Звезда, интересно е да се отбележи колко здраво подобна библейска география е владела главите дори и научени на времето си хора. Най-образованият пътешественик в 10 век Лев Диакон уверявал читателите си, че Дунав, или Истър, е една от реките, които изтичат от райските градини. Получавайки началото си в Едем, тя скоро се скрива под земята и като протича невидимо известно разстояние, излиза отново на повърхността в страната на келтите. Един от древните християнски богослови, блаженият Теодорит, между другото дава и основание за подобни съждения. И други реки, казва той в тълкуване на книгата Битие, излизат в едно място, после поради някакви дълбочини се скриват в земята и отново изтичат отгоре. Бог е устроил това не напразно, а за да пресече излишното човешко любопитство. Защото, ако течението им беше явно, някои биха се изкусили, вървейки по бреговете им, да търсят мястото на рая. Свещеникът Йоан Лукианов, който извършил в 1710 година пътуване до светите места в Палестина, пише буквално следното. В 11-я ден на август пристигнах до река Нил, която тече от рая пътешествие, 1862-51. Да се пренесем мислено в този чуден рай, където извират от едно място четири големи реки и протичат в различни посоки. Адам се разхожда из своето имение и се отдава на блажено безделие. Ето какви са били, вероятно, неговите размисли. Аз съм човек и се наричам Адам, което сигурно ще рече червена пръст, тъй като съм направен от глина като проста съдина. На колко съм години? Родил съм се преди няколко дни, но както казва една стара пословица, мъжът е на толкова години, на колкото изглежда. Ето защо мога да кажа, че всъщност аз съм се родил на 28 години, имам всички зъби. Не, още не всички зъби. Нямам още мъдреци. Хубавичък съм, дявол да го вземе. Пък и как може да не съм красиво момче, щом като с изключение на възрастта и брадата аз съм точно копие на Господин Бога, най-знаменитото същество в Вселената? Вижте само колко съм здрав, вижте ръцете ми, стройните ми нозе, мускулите, руменината. Никакъв ревматизъм. Плюя изобщо на всички болести, в това число и на сипаницата. Татко ме е сътворил вакциниран против сипаница. Без съмнение, хубавец съм. И животът не е лош на това прекрасно място. Влизам, излизам, късам от дърветата всякакви плодове и ям до насита. Не усещам никаква умора, тъй като нищо не правя. Ако обичам да се поизтеглям на тревата, то е тъй, само за удоволствие. На третия ден любезният стопанин Бог ми устрои малка забава, за която ще запазя приятен спомен за цял живот. Всички животни дефилираха пред мен. Името, което ти дадеш на всяко животно, ще бъде негово име, ми каза старецът. Това се казва любезност. Трудно е дори да си представи човек колко много животни минаха пред мен. Никога не съм мислил, че по света има толкова живи същества. За мен обаче не беше мъчно да им дам имена. Езикът, на който говоря твърде слабо, макар никога и никъде да не съм го учил, е необикновено богат, притежава непостижимо изразно богатство.
Без да се замислям, аз познавах моментално качествата на всяко животно само като го погледнах и определях с една дума особеностите на всеки вид. По такъв начин името, дадено от мен, е едновременно точно и пълно определение. Да вземем, например, животното, което в последствие ще наричат еквус на латински, ипос на гръцки, пферд на немски, лошат на руски. Ето как аз му дадох име, което точно определя това четириного, с козината, опашката и хамута му. Ах, безподобен е езикът, на който аз говоря. И колко е тъжно само да си помисля, че някога той ще изчезне завинаги. Парадът на всички живи същества беше великолепен. И когато казвам великолепен, това още не е всичко. В нашата програма имаше също и един комичен номер. Това беше появяването на рибите. Помислете само, нашата градина е разположена на суша, далеч от морските брегове. Тук има само пресноводни реки. Представяте ли си как кривяха муцуни морските риби, плувайки по Тигриев рат, за да дойдат и ми се представят? Липсата на солена вода ги разстройваше ужасно. Как съм се кикотил? Ами морските млекопитаещи? На тях им беше най-зле. За щастие по този случай баща ми се досети да разшири реките в моята градинчица, защото инак нито един кит никога нямаше да се промъкне по тях. Щом като им дадох име, трябваше да видите как започнаха те да офейкват, пляскайки с плавниците, за да стигнат по-скоро до своя океан. Аз се превивах от смях. Може би ще се намерят хора, които не ще искат да повярват в тази история. Нечестивците ще отричат, че тюлените, моржовете, белите мечки, пингвините са могли да дойдат за този парад в долините на Тигриев рат, че тук са се събрали кенгура, птицечовки и щрауси ему от Австралия, слонове, носорози, хипопотами и крокодили от Африка, папагали, лами, алигатори, анаконди от Южна Америка и т.н. Е, тъщо? Критиката няма значение. Честна дума, аз видях тук, в тази едемска градина, тюлени, китове, северни лисици, елени и други животни от цял свят. Заядливите ще кажат, ами уникалните породи риби от различните водохранилища, например, байкалски омул, чудски сик, далекоизточна лакерда, те пък как се дотътриха. Тези риби получиха специално разрешение от Бога и се явиха на парада в Едем. По въздуха. Анатема на неверниците, които не се задоволяват с това обяснение. Пък най-после за кой дявол влизам в спор за всичко това. Толкова по-зле за ония, които не ми вярват, когато аз твърдя, че пред мен минаха всички животни, гръбначни, безгръбначни, влечуги. Няма дори едно насекомо, на което да не съм дал име. Но това, което от всичко най-много ме очуди, беше големият бял червей, дълъг и плосък, който тихичко излезе от мен самия, противният червей, който бъдещите естествоизпитатели ще нарекат тения. Този длъгнест глупак, щом излезе от мен, ми направи дълбок поклон. Аз му дадох име и след това той пак се промъкна в мене през задното ми черво и се засели в мен. Ако говоря за това, то е само за да бъда точен. Право да си кажа, не знаех, че съм обитаем отвътре. Впрочем, моят квартирант никак не ме безпокои. Нищо не нарушава умайния живот, който вече 5 дни аз водя. Адам се оглежда в чистата изворна вода, в извора на четирите велики реки, после лениво се изтяга на тревата. Колко приятно е да се живее! Мърмори той. Неочаквано той се прозява, протяга се. Постепенно го овладява непознат купнеж. Ето ти изненада. Не чувствува никаква умора. Какво значи това? Той не разбира нищо. Изпитва тайнствено и непреодолимо чувство. Клепачите му се залепват. Адам спи. Това е първият сън на човека. Докато Адам хърка из все гърло, идва Бог Отец. Той дълго гледа спящия безделник. Все пак трябва да се признае, щом се заема с нещо, свършвам го добре, доволно си говори той. Момъкът е добре сложен, мога да се закълна, че това съм аз самият. Когато бях по-млад с няколко милиарда века, той се навежда и щипва Адам за пръстците. На тази божествена шега Адам отвръща с още по-шумно хъркане. Чудесно, продължава майстор Елохим, няма нужда от обезболяване. Виждам, че моят млад Адам спи доста здраво, и топ не може го разбуди. А сега на работа, защото тук дойдох по нещо много важно. Докато никой не ме чува, мога да си призная, забелязах тази зарън, че понякога аз все пак постъпвам някак непохватно, може да се каже грубовато. Къде ми беше умът, когато сътворих човека без другарка? На всяко животно дадох самка. От това правило има само твърде малко изключения.
Глистът тения наистина е хермафродит и това е съвсем ясно, защото ако живееше на двойки, не би се наричал солитер звезда. Но човек не е глист, дявол да го вземе. Тъй, че трябва да му направя другарка и аз ще я направя от собственото му тяло. Звезда, френската дума солитер означава точно самотен, уединен. С тия думи Бог Отец взе едно от ребрата му и запълни онова място с плът. И създаде Господ Бог от реброто, взето от човека, жена я заведе при човека битие, ГЛ. 2, СТ. 21, 22. Като че ли чувам и сега вика на човека, когато ненадейно той се е събудил. Ох, ребро съм изчупили. Представете си учудването му, когато е видял хубавичката жива кукла. Това пък какво е? Това ли? Това е твоята жена. Имам чест да ви поздравя с законния брак, отговорил Бог. Само да си посмял да кажеш, че не ти се харесва. Право да си кажа, не е грозна. Я го виж, не била грозна. Щастливец. Пък и без тъща. Направо казано, на теб ти върви, мили мой. Библията разказва, че Адам възкликнал, ето, това е кост от костите ми и плът от плътта ми. Тя ще се нарича жена, защото е взета от мъжа си. Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се прилепи към жена си, и ще бъдат двамата една плът битие, ГЛ. 2, СТ. 23, 24. Не си струва да коментираме това възклицание на младоженеца Адам. Какви галантни думи може да очаквате от него? А колкото до изваденото ребро, трябва да припомним, че според твърдението на Августин блажен и Бог изобщо никога не го върнал на Адам. Следователно Адам тъй си останал инвалид, без едно ребро. То вероятно е било лъжливо ребро, злъчно забелязва Волтер, защото липсата на истинско ребро щеше много да личи. В книгата Битие се казва още Битие, ГЛ. 2, СТ. 25. И бяха двамата голи, Адам и жена му, и не се срамуваха. Благочестивите коментатори твърдят, че тази голота, от която не се срамували, била доказателство за невинността на нашите прародители, белег за тяхното духовно съвършенство. В съгласие с тези богословски разсъждения би следвало да се смята, че са били духовно съвършени всички хора с първобитна култура, които не са носили никакви дрехи, например, инките в Америка, някои племена в Африка, жителите на Полинезия, Меланезия и други. Въпреки това, завладявайки тези страни, испанските, португалските, френските, английските колонизатори са избивали туземните племена, които живеели в пълна невинност, а християнските свещеници благославяли тези избивания, теоретически обосновавайки чудовищните зверства на цивилизаторите. От друга страна, твърди се, че само студът бил принудил хората да се обличат, тъй като жителите на най-топлите страни ходят голи. Освен това, когато всички ходят голи, никой не се срамува да бъде гол. Ако пък някой се изчервява от това, то е само защото му е неприятно да оголва някакъв телесен недостатък, който другите нямат. Глава 2. Грехопадението на прародителите. Ние се приближаваме до едно изумително приключение, което, уви, слага край на благоденствието на Адам и неговата съпруга. И направи Господ Бог да израстат от земята всякакви дървеса, хубави наглед и добри за ядене, и дървото на живота посред рая, и дървото за познаване на добро и зло битие, ГЛ. 2, СТ. 9. И заповяда Господ Бог на човека и рече, от всяко дърво в градината ще ядеш, а от дървото за познаване добро и зло, да не ядеш от него, защото, в който ден вкусиш от него, без друго ще умреш битие, ГЛ. 2, СТ. 16, 17. Полезно е преди всичко да отбележим, че за религиозно възпитание има много учебни ръководства, наричани свещена история. В тези книги се отминават с мълчание неудобните места от Библията. Така, например, на вярващите обикновено се говори само за дървото за познаване добро и зло. След малко ще видим защо църковниците не казват нито дума за дървото на живота. Ще цитираме стих 22 от 3 глава, обикновено пропускан в книгите за лековерни люде. Но за сега ще разгледаме само плода, който е станал причина за падението на човека. Ще припомним, че по повод на това чудотворно дърво император Юлиан философ звезда, чиято памет е толкова омразна на църковниците, е направил няколко забележки. Звезда римски император от втората половина на 4 век от 361 до 363 года. Наречен от християнските църковници отстъпник. Той излизал против християнството с рязка и остроумна критика.
Юлиан написал тритомен трактат против християните, в който подхвърлил на безпощадна критика Ветхия завет, Евангелията и другите свещени книги. По-късно християнската църква унищожила произведенията на Юлиан. Запазени са само части от литературните трудове на този остроумен философ. Откъси от съчиненията му виж в Кане. А. Ранович, Антични критики на християнството, Гайс, 1935. Струва ни се, пише той, че Господ Бог, напротив, е трябвало да заповяда на човека, негово творение, да яде колкото е възможно повече плодове от дървото за познаване добро и зло, защото щом веднъж Бог му е дал глава, която мисли, трябвало е да го учи, и още повече налагало се е да го накара да познава доброто и злото, за да може да изпълнява добре задълженията си. Забраната е била безсмислена и жестока. Стократно по-лоша, отколкото ако Бог беше дал на човека стомах, който не може да приема храна. Друго съображение, което веднага се натрапва, е, че Господ Бог очевидно е имал задна мисъл и в края на краищата е бил доволен от падението на човека. Изобщо Адам е имал право да му каже: «Скъпи ми бащице Боже! Ако не се лъжа, добро е това, което е нравствено хубаво, което ви се харесва, а зло, обратно, е това, което е лошо и което не ви се харесва. Така ли е, или не е така?» «Съвсем вярно, синчето ми», би отговорил Създателят. В такъв случай, би могъл да продължи Адам, позволете ми да науча какво е зло, за да мога да го избягвам. Иначе защо е тук това дърво, щом като не бива да го докосвам? Вместо Бога обаче отговарят онези, които се прикриват с Неговото име. Бог, казват те, е поставил на изпитание зараждащото се човечество. Той е искал да види дали Адам ще му се подчинява, когато поиска от него едно незначително лишение. Но и това твърдение се опровергава лесно. Според богословските умувания Бог е всезнаещ, той знае и бъдещето. Тогава той е трябвало да предвиди какво ще се случи. Та нали нищо не става без неговата воля. Значи Бог сам е искал създадените от него хора да съгрешат, това не подлежи на никакво съмнение. По-нататък цялата тази история се обръща наистина срещу Бога. Ето какво казва книгата Битие. Змията беше най-хитра от всички полски зверове, които Господ Бог създаде. И рече тя на жената, истина ли каза Бог да не ядете от никое дърво в рая? Жената отговори на змията, плодове от дърветата можем да ядем. Само за плодовете на дървото, що е посред рая, рече Бог, не яжте от тях и не се докосвайте до тях, за да не умрете. Тогава змията рече на жената, не, няма да умрете, но Бог знае, че в деня, в който вкусите от тях, ще ви се отворят очите и ще бъдете като богове, знаещи добро и зло. Видя жената, че дървото е добро за ядене и че е приятно за очите и многожелано, защото дава знание, взе от плодовете му яде, па даде и на мъжа си, та яде и той Битие, Гл. 3, Сете. 1, 6. Най-поразителното в този разказ е, че думите на змията, разговорът и с жената, дори самият факт, че змията говори с езика на прародителите, не са представени от автора като нещо свръхестествено, като чудо, нито дори като алегория. Книгата Битие съвсем естествено си представя змията само като змия. Това влечуго, пълно с хитрости и съблазен, става изкусител на жената, обяснява и се с лекота, на която би завидял всеки женкар, който има намерение да използва доверчивостта на някоя добродушна наивница. Змията е толкова натуралистично описана в Библията, че християнските богослови, като сметнали за неправдоподобна тази версия, намерили за нужно да внесат в библейската приказка своя поправка. Тази поправка обаче изменя всичко, което е изложено в книгата Битие по този повод, и се намира в пълно противоречие с Библията. Според тази поправка, колкото хитра, толкова и благочестива, самият дявол бил взел образа на змия и съблазнил жената на Адама. Те извъртели работата богословите, така учат те и сега. Това тълкование е мошенническа фалшификация на книгата Битие. Първо, нито една дума от текста на оригинала не дава повод за такова тълкуване. Второ, между различните автори на Старозаветната книга Библия има само двама, които споменават за дявола. Авторът на книгата на Йов, според когото в един прекрасен ден дяволът започнал да спори с Бога в небесата, а също и авторът на книгата на Товит, който говори за беса Асмодей, влюбен в някоя си Сара. Той удушил един след друг седемте мъже, за които последователно се била женила тя.
Обаче тези две книги се появяват съвсем в края на Библията и нито в тях, нито в някои други има и думица за сатаната Луцифер, дявола, когато църковниците изваждат всеки път, когато им потрябва да придадат по-голяма острота и увлекателност на религиозните легенди. В Библията никъде не се среща попската приказка за сатаната, възстанал срещу Бога и победен от архангел Михаил. Това, както впрочем и всичко, което се отнася до дявола, е било измислено много по-късно, след като отдавна вече са били съставени старозаветните книги на Библията звезда. Звезда Луцифер, прието в Римокатолическата църква название на нечистия дух, дявола, сатаната, който има и много други названия, Велзевул, Асмодей, бяс, дявол, дух на тъмнината и т.н. Необходимо е да се приведат тук още няколко данни за сатаната във Ветхия Завет. Дори там, където сатаната се споменава под съвременно название, той далеч не е такъв, какъвто в последствие го направили християнските легенди. Библейският дявол съвсем не е враг на Бога, той е негов послушен слуга, негов чиновник ангел. Във Ветхия Завет няма дори възможност за действие на дявола в духа на съвременните християнски понятия. Всичко прави Бог, изпращайки и добро, и зло. Става ли в град злополука, която да не е допуснал Господ? Амос, Гел, 3, Сете, 6 и т.н. В книгата на Йов сатаната се рисува направо като прост слуга на Бога. Той просто посещава Божиите чертози. Един ден дойдоха синовете Божии да застанат пред Господа, между тях дойде и сатаната. И рече Господ на сатаната, отде дойде? Йов, Гел, 1, Сете, 6, 7. По-нататък се разказва как сатаната действува по Божието благословение. И в други места на Ветхозаветната част на Библията сатаната се споменава в пълно съответствие с възгледите за него като за послушно орудие на волята на Бога. Например, злият дух от Господа, изпратен на Саул Първо Римско царство, Гел, 16, Сете, 14. У Захария сатаната също изпълнява почти служебна роля, обвинявайки великия Ерей Исус, при което Бог му забранява това Захария, Гел, 3, Сете, 1, 2. По-самостоятелна роля играе сатаната в разказа за преброяването на Давид Първо Римско Паралипоменон, Гел, 21, Сете, 1, където се казва, подигна се сатана против Израиля и подбуди Давид да преброи израилтяните. Този разказ обаче се унищожава съвършено от паралелния на него във втората книга на царства Гел, 24, Сете, 1 и Сел. Тук се говори, че при това преброяване гневът Господен пак се разпали против израилтяните и подбуди между тях Давида да рече, иди, преброй Израиля и Юда. В книгата на Товит сатаната има малко по-друг вид, той представлява копие на древно-персийския дух Девема. Изгонват го чрез кадене на сърца и дробове Товит, Гел, 6, Сете, 8. Този ритуал е заимствован от древно-персийската магия, където би особено развит култът на всевъзможни духове, и зли, и добри. Във Ветхия Завет никъде повече не се говори нещо, което би могло да се свърже с съвременните представи на християнските богослови за дявола. Споменаването на дявола в неканоническата книга Премъдрост Соломонова Гел. 2, Сете. 22-24 е вече елино-иудейска идея, възникнала в по-късни времена. От друга страна, някои шеговити коментатори, философи скептици, като търсели малко лекомислена символика, превърнали знаменитото дърво за познаване добро и зло в ябълка, те предположили, че целият този епизод има за цел да разкаже, че госпожа Адам, която още не познавала любовта, получила първия урок за нея от дявола съблазнител, превърнал се за този случай в змия. Колкото и забавна да е тази шега, която впрочем съвсем не е по-лоша от благочестивите тълкования, и нея също трябва да изоставим, както и текста, подправен от църковниците. Ние сме длъжни да приемаме Библията такава, каквато е. В епизода, с който ние се занимаваме в тази минута, е вмъкнато животното, наричано змия, а не някакъв си дявол. Що се отнася до любовните намеци, приписвани на змията съблазнител, в този текст на книгата Битие те съвсем липсват. Змия, истинска змия е описана тук. Авторът вижда това животно с очите на вярващите от различните религии. В древността змията се считала за много хитро животно, много умно и злобно. Някои африкански племена са и се покланяли. От друга страна, сблъскването с говорещи змии е твърде разпространено в източната литература. Всички митологии, разцъфнали в Азия, са пълни с говорещи животни.
У халдейците, например, рибата Оанес всеки ден подавала глава из водите на Ефрат и в продължение на дълги часове държала проповеди на народа, струпал се на брега. Тя давала разни съвети и учила хората да пеят песни и да обработват земята. Съвсем не е било нужно в библейската змия да се вселява дявол. Защото тя съвсем не е била толкова хитра, колкото се опитва да я представи книгата Битие. Разказът за змията се отличава с необикновена наивност и е явно противоречив. Така, например, пита се, какво е имала предвид змията под думите «Ще бъдете като богове». Този израз, говорещ за многобожие, се среща не само в това място на книгата Битие. По-нататък ще видим, че дори юдейският бог Яхве в своите речи съвсем не счита себе си за единствен бог. Християнските тълкователи, поставени натясно от тези думи на змията, твърдят, че под думата богове влечугото е имало предвид ангелите. Възразяват им, че змията не е можела да знае за ангелите. Но всъщност, по тази същата причина тя не е можела да знае и за боговете. Наивността и противоречивите бъркотии са постоянна особеност на Библията. Не, тази змия не е толкова хитра. Нейните съвети са доста непълни. Змията, ако е била достатъчно умна, е трябвало да каже на жената. Вкуси от забранения плод, а след това веднага, в същата минута, вкуси от дървото на живота, което не ти е забранено. Ами Бог, не е ли той първо причина за изкушението? Защо е дал на змията дар слово? Без него змията никога не би могла да разговаря с жената. Библията не предава думите, с които госпожа Адам е убедила своя мъж да вкуси заедно с нея от забранения плод. Ще се опитаме да запълним този пропуск. Представете си първата жена, чието любопитство е възбудено от змията. Тя се приближава до дървото на познанието, намиращо се в средата на градината, близо до дървото на живота. Дълго и не без колебания тя го разглежда. Не е толкова красива, казва си тя, змията, която преди малко се беше лепнала до мен. Но което е право, няма лоши маниери и говори хубаво. Струва ми се, че може да се последват нейните съвети, защото, ей Богу, много е глупаво нищо да не знаеш. Ние с Адам живеем като пояци, а можем да бъдем като богове. Съблазнителен плод. Няма по-хубав от него в цялата градина. Обаче ще бъде много тъжно, ако змията ме е измамила. Животът е толкова приятен. Много ми се ще да си хапна ябълка, но ако трябва после да умра от това, това вече ще бъде много по-лошо. Тя все ходи и ходи около дървото, змията, скрита наблизо в храстите, следи всяко нейно движение. Не, невъзможно е да умреш за нищо и никакво. Бог отец ни мами. В края на краищата това старче има твърде лукав изглед. А змията? Тя има толкова мила главица, добродушен израз, а очите й просто излъчват ум. На стареца сигурно е изгодно да преживеем земния си живот, без нищо да знаем за чудесните неща, които са привилегия на боговете. Неговата заплаха сигурно е целила да ни вдъхне страх. Това е то. Той не иска да знаем всичко. Ох, тия старци! Всички си приличат. Не трябва да им се вярва. Тя домъква до дървото една от градинските скамейки, качва се на нея и откъсва ябълка. Ние казваме ябълка, макар Библията да не дава никакви указания за това, но в края на краищата съвсем не е важно как ще се нарича плодът. Разглежда ябълката и се облизва. Змията всичко вижда, тя се изправя на опашката си зад храста и се наслаждава. Госпожа Адам поднася ябълката до устицата си. Всъщност, как ли се яде този плод? Дали трябва да се обели или го ядат с кожичката? Няма значение, както и да е, той трябва да е вкусен. Тя се двоуми още мъничко. Да знаеш всичко или нищо да не знаеш? Това е въпросът. Когато играем с Адам на криеница, това хубаво ли е или лошо? Ужасна тайна? Дали трябва да стрижем овцете или погвършим зло, като свличаме руното им? Главата ми се мае. Ами навикът на Адам да си чопли носа, това хубаво ли е или лошо? Бога ми, не е живот да не знаеш тези неща. Като се престрашава, тя захапва ябълката. Ох, че вкусно! Колко е сочна! Ах, стар хитрец, да ни забрани да ядем такова вкусно нещо! Тя сяда на скамейката и с още по-голяма наслада хрупа забранения плод. Идва Адам и си говори самичък. От скука преди малко налових караси от тигър, но понеже съм вегетарианец, веднага ги хвърлих в Ефрат. Той вижда своята съпруга. Ей, жено, какво гризеш там? Госпожа Адам веднага скача. Ох, не ми се карай. Този плод. От дървото. Нали знаеш? От едно от двете дървета, които са сред градината.
Виждам това, дявол да го вземе. Това е точно плодът, който ни е забранено да докосваме. Ех, че си глупава, жено. Забрави ли какво ни казваше старецът? Какъв старец? Дядката ли? Той, дето във всичко се бърка ли? Виж ти, тази стара маймуна се подиграва с нас. Какво приказваш? Той ни заплашваше със смърт. Помниш ли? Разбира се, помня. Тлъпки ме побиват. Ха-ха-ха, глупчо. Неговата заплаха е просто хитруване. Какви ги дрънкаш? Съвсем си оглупяла. Хитруване е, ти казвам. Знам вече цял куп неща, откакто съм хапнала от ябълката. Ти знаеш, що е добро и що е зло. Знаеш какво трябва и какво не трябва да се прави. Знаеш всичките как и защо. Да, започвам да зная, мили мои. Чакай, ето на, аз вече знам с колко сол трябва да се посоли едно яйце. Не може да бъде. Аз знам защо петлите си затварят очите, когато пеят. Удивително. Ами знаеш ли защо жабите нямат опашка? Това току-що научих. Е, кажи де. Защото ще им пречи да сядат. Поразително. И нещо повече. Аз знам още, аз съм уверена, чуваш ли? Аз съм уверена, че ти си сериозен мъж и нито веднъж не си ми изменил. Адам е смаян. 300 дяволи. Ето ми учена жена. Та аз наистина нито веднъж не съм ми изменил. Ами ако ти изменя, това хубаво ли ще бъде или лошо? Това ще бъде ужасно лошо, господине. Ужасно лошо. Тя го примъква до себе си на скамейката. Впрочем, драги ми Адамчо, от теб самия зависи да станеш учен като мен, също така бързо и ефтино. Хъпни от ябълката. Тя му поднася ябълката. И аз сам искам, скъпа женичке. Но защо ние да бъдем учени като академици, щом като от това още днес ще умрем? Най-сетне, хайде да преценим, да умрем, да кажем, след 1000 години, ядва се, но да си чупим главата още днес, не, това би било прекалено глупаво. Госпожа Адам свива раменца. Ти като че ли не вярваш, мила моя? Но аз добре помня всичко, което ни каза татко Бог. Аз лично разговарях с него и те уверявам, че беше много сериозен. Ето точните му думи, а от дървото запознаване добро и зло, да не ядеш от него, защото в който ден вкусиш от него, без друго ще умреш. Работата е ясна, както виждаш. Ако твоята кожа не ти е скъпа, своята аз още ценя. Адаме, Адаме, какъв си смешен. Та аз умряла ли съм, кажи де. Не, ти си още жива. Но и денят още не се е свършил. Пази се. Ах, колко са упорити мъжете. Ти можеш да се гордееш, драги мои, упорит си като магаре. Чудно е просто колко време ще трябва да те убеждавам, че старецът се е подиграл с нас. Та ти току-що говори за академиците. Е, говорих. Та що от това? А не са ли те истински кладенци на премъдрост? Как мислиш? Разбира се. Ето ти на, те нали тъкмо академиците са безсмъртни звезда. Звезда във Франция е прието членовете на Парижката академия на науките да се наричат безсмъртни. Този довод разколебава Адам. Неговата съпруга захваща галевно, но упорито да настоява. Е, за мое удоволствие, скъпи мой, хапни си ябълка. Когато хапнеш, ние двамата ще бъдем като богове. Като богове ли? Не разпитвай. Така каза змията. Адам се решава. Наистина, щом като змията казва. Добре, давай ябълката. Той жадно отхапва. 2 минути минават в мълчание, чува се бръмченето на мухите. Изведнъж Адам надава вик, в него е влязло познанието. 300 дяволи. Изругава той. Ние сме голи като червей. Що за безобразие? Жената плесва ръце, аз дори нямам превръзка. Ах, колко е срамно. Да се облечем, да се облечем, по-скоро да се облечем. Тогава се отвориха очите на двамата и разбраха, че са голи, пасашиха смокинови листи и си направиха препасници битие, гл. 3, сете, 7. Забележете, че първият човешки костюм не е бил от лозови листа. Заслугата да се отглежда лозата се паднала, според Библията, по-късно на патриарха Ной. Облечени, съпрузите се отглеждат един друг. Това не е много лошо, забелязва мъжът. Наистина смокиновият лист ми отива много. Тези дрехи са може би прашнички, не са ги отупвали, откак Бог е насадил дърветата. Вземи четката, Адаме. Обаче радостта им не трае дълго. И чуха гласа на Господа Бога, когато ходеше низ рая по дневната хладина, изкриха се Адам и жена му от лицето на Господа Бога между райските дървета битие, гл. 3, сете, 8.
Библейският Бог, както се вижда още един път, е напълно телесно същество. Той се разхожда, разговаря като човек. Книгата Битие представя своя Бог точно както го представят езическите легенди. Разните народи в древността са имали действително една и съща представа за боговете, считали са ги за човекоподобни същества. Критиците питат в какъв вид Бог се е явявал на Адам, а после и на всички онези, с които лично е разговарял. Църковниците твърдят, че той е имал човешки образ и че иначе не би могло и да бъде, щом като той е създал човека по образ и подобие свое. Тогава по какво се отличава староеврейската представа за Бога от другите религии, които проповедниците на християнството клеймят с названието езически? Древните римляни, приели вярванията на гърците, не са си представяли боговете другоя, че освен като хора. Това ни кара да мислим, че не Бог е създал хората по свой образ и подобие, а човекът по свое подобие си е измислил боговете. Няма впрочем да настояваме, защото ако се заразим от такова схващане, ще си осигурим място в гиената огнена. Ще припомним само остроумната забележка на един философ. Ако котките имаха свой бог, те биха го създали като мишеловец. Подробностите като тази разходка на Бога из Едемската градина съвсем очевидно сочат, че тук не може да става и дума за някаква мистична алегория. Цялото повествование е издържано в съвсем реалистичен стил. Извика Господ Бог на Адама и му рече: Адаме, де си? Битие, ГЛ, 3, СТ, 9. Горкичкият господин Адам, той е смутен и жалък, а и жена му е загубила своята закачливост. Те се мъчат да се скрият, да се сгушат. Но нищо не излиза. Как ще се скриеш от всевиждащото око? Напразно се мъчат те, нещастните, да се скрият от очите на всевиждащия. Зад тях, отстрани, навред гърми Божият зов като глас на властен и строг господар, канещ се да накаже непослушните си роби. Нищо не може да се направи, пипнати са, трябва да си признаят вината. Навели глави, те молят за прошка. Той каза: чух гласа ти в рая и ме достраша, защото аз съм гол и се скрих. Битие, ГЛ, 3, СТ, 10. Ето ги пред господаря, пред Бога, който знае бъдещето, който е предвидил случката с змията и ябълката и който се сърди, като че ли за нищо не се е досещал и като че ли всичко е станало не по неговата всемогъща воля. В своето смущение Адам и Ева не помислили за това. Те се държали като палави деца. Аз не почнах пръв, тя беше. Вече няма да правим така. Ей Богу, няма вече. И рече Бог: кой ти каза, че си гол? Да не би да си ял от дървото, от което ти забраних да ядеш? Адам отговори: жената, която ми даде ти, тя ми даде от дървото и аз ядох. Битие, ГЛ, 3, СТ, 11, 12. Адам, както изглежда, доста на място упреква Бог за неговото всезнание. Та ти, моят Бог, ми даде жена. Нима не си знаел кого ми даваш за спътник в живота? Тогава Господ Бог рече на жената: защо си сторила това? Жената отговори: змията ме прелъсти и аз ядох. Битие, ГЛ, 3, СТ, 13. Веднага старецът ще наложи наказание. Той работи системно, който пръв е започнал, той първи ще си изпати. Пази се! И рече Господ Бог на змията: задето си сторила това, проклета да си между всички животни и всички полски зверове. Ти ще се влачиш по корема си и ще ядеш прах през всички дни на живота си. И ще всея връжда между тебе и жената, и между твоето семе и нейното семе. То ще те поразява в главата, а ти ще го жилиш в петата. Битие, ГЛ, 3, СТ, 14, 15. И чуха гласа на Господа Бога, когато ходеше низ рая под дневната хладина, и скриха се Адам и жена му от лицето на Господа Бога между райските дървета. И извика Господ Бог на Адама и му рече: Адаме, де си? Битие, ГЛ, 3, СТ, 8, 9. Наказанието, отсъдено на змията, ясно доказва, че богословите лъжат безогледно, когато в манията си навсякъде да виждат дявола му приписват изкушението на жената. Ако беше виновен сатаната, Бог, разбира се, би наказал него, а не змията. Обаче наказанието за изкушението постига единствено и изключително змията, като животно, като полски звяр. Може да се смята, че този зъл съветник е имал някога си нозе, че Бог му е отнел тези нозе и го е накарал да пълзи. Това наказание щеше да бъде във висша степен несправедливо, ако змията не е имала лична вина в тази работа. Предположете, че един прекрасен ден някакъв мошеник се предреши като обикновен човек, например, като местен църковник, и под неговия образ извърши някакви мошенничества.
Какво ще стане, ако го открият, разобличат и заведат в съда? Ще осъди ли съдът църковника? Разбира се, не. Съдът ще накаже истинския виновник. Това е ясно. Тъй, че богословите ще направят добре, ако се откажат от своята приказка за дявола съблазнител на първата жена, това не търпи критика. Ако пък искат да запазят тази приказка, те трябва да признаят, че Бог не е видял в тази история козните на дявола, видял е само змията и съвсем неоснователно е лишил нея, невинната, от нозе. Ако е вярно, че хората изпитват погнуса от змията, ако е вярно, че като я срещнат, се мъчат да сплескат главата на змията, а тя се мъчи да ги хапе по краката, то, обратното, има един пункт в наказанието, което змиите не изпълняват, те не се хранят с прах. Това наказание никога не е било изпълнено. Остава само да се предполага, че Бог е приложил тук условна присъда. Учудващо е, че Библията е забравила да отбележи това. И още един въпрос. Каква змия е играла ролята на съблазнител? Смокът? Блата? Очиларката? Гърмящата змия? Пепелянката ли? Видовете змии са многобройни. Да предположим, че госпожа Адам е била подучена от смок. Да предположим дори, че е справедливо наказанието, наложено на смока, да се приложи към цялото му потомство и в бъдеще всички смокове да са без нозе за изкупление вината на техния прародител. Те нали ако жената не бе успяла да въвлече мъжа в греха на непослушанието, щеше да бъде наказана само тя единствена. Не е ли истина? Клетите змии? Съгрешил един смок, а ето че водната змия, питонът, кроталът, кобрата и много-много други породи загубили нозете си и пълзят по корем, без да се държи сметка за явната им невинност. На жената рече, ще умножа и преумножа скръпта ти, кога си бременна, с болки ще раждаш деца, и към мъжа си ще тегнеш, и той ще господарува над тебе битие, ГЛ. 3, СТ. 16. Всички коментатори единодушно твърдят, че наказанието се отнася не само до госпожа Адам, но и до всички жени до свършека на света. Без да се спираме на въпроса, колко несправедливо и глупаво е това от страна на Бога, ние трябва да отбележим преди всичко, че ако първата жена би се умяла да устои на подшушванията на змията, тя очевидно не би раждала в мъки. Преди този ден тя, изглежда, е била устроена съвсем другояче в сравнение с времето на своите първи раждания. Следователно в един миг, в момента на произнасяне на присъдата, Бог е преправил из основи целия организъм на жената. Ето ти наистина пръст Божи. Трябва след това да се отбележи, че въпреки всемогъществото си Бог не е успял да приложи в живота наказанието, на което е подложил целия женски род. Твърде много жени раждат без болки. На второ място, колко много са жените, които не само че не се подчиняват на мъжете си, но ги водят за носа и ги държат в страх. Тяхното име е легион. А на Адама рече, задето си послушал гласа на жена си и сиял от дървото, за което ти заповядах, като казвах, не яш от него, проклета да е земята поради тебе, с мъка ще се храниш от нея през всички дни на живота си, тръне и будили ще ти ражда тя, и ще се храниш с полска трева, с пот на лицето си ще ядеш хляба си, докле се върнеш в земята, от която си взет, защото пръст си и в пръст ще се върнеш битие, ГЛ. 3, СТ. 17, 19. Могат да се направят същите забележки, както и по-горе. Наказанието, наложено на Адам, е трябвало да падне върху всички мъже, в това са съгласни всички богослови. Най-страшното от наказанията е смъртното наказание. Наистина този бележит Бог забравил своята предишна заплаха, че който хапне от забранения плод, ще умре в деня на провинението си. Разсеяността на Бога Отец дала на осъдения достатъчно дълга отсрочка. Ако се вярва на Библията, Адам е живял още 930 години битие, ГЛ. 5, СТ. 5. Но ако Адам не е биля лябълка, той никога нямало да умре и ние също щяхме да бъдем безсмъртни. Ако Бог е наистина такъв, какъвто го рисува Библията, той е направил добре, като е оставил от тогава змията няма и тя нищо не може да разкаже, иначе тя би направила някакви разкрития. Трябва обаче да се отбележи, че лишаването на змията от дар слово не влиза в числото на понесените от змията наказания. От само себе си се налага още една забележка. Тя се отнася до хляба, примесен с обилна пот. Твърде вероятно е в първобитните времена да не е имало хляб и хората да са се хранили с каквото попадне. Нека не ставаме обаче дребнави. Да допуснем, че Бог е имал предвид цивилизованото бъдеще. Евреите, сред които са се появили библейските предания, наистина са яли хляб,
когато преминали към заседнал живот и започнали да се занимават с земеделие. Обаче църковниците поддържат, че Библията е била написана не само за евреите, тя уж била закон за жителите на целия свят. Но хляб едат само в онези страни, в които растат житни растения. Ескимосите не познават брашното. В много области на Индия, Америка, Централна и Южна Африка хората се хранят с плодове и дивеч. Може би ще кажат, че думата хляб Бог е употребил в фигуративен смисъл, имайки предвид всякакъв вид храна. А защо ли все пак това наказание не е било наложено наистина на всички? Ако трудовите хора работят, за да ядат, ако някой, който живее от плодовете на своя труд, смята, че изкупва вината на Адам, това съвсем не може да се каже за богатите хора, които се наслаждават на наследени милиони. А угоените свещенослужители? Ако те се потят, то е само от тлъстина. Не трудът за прехраната ги кара да оросяват с пот на същния си хляб. Много недоброжелателен по отношение на човешкия род е 1800-ят стих. Освен с хляб човек е осъден да се храни само с полска трева, както животните. Какво ще му даде земята? Тръне и будили, заплашва Библията. Все пак Бог е пропуснал нещо, въпреки неговата гневна заповед освен хляб и трева хората ядат и още нещичко. И защо ли с мълниите си Бог не разрушава гостилниците, които предлагат местни ястия? Но ето какво се случило, след като присъдата е била произнесена. И даде Адам на жена си име Ева, защото тя стана майка на всички живеещи битие, ГЛ. 3:20. Този мил мъж до сега не се е погрижил да даде име на своята другарка, той е наричал просто жена, както се вижда от 23 стих на втората глава на Битие. Сега пък ще видим, че въпреки разпространеното мнение Бог не е изгонил веднага Адам и Ева от земния рай. Като сметнал най-напред, че техните костюми от смокинови листа са твърде леки, Бог Отец им направил шити. И направи Господ Бог на Адам и на жена му кожени дрехи, с които ги облече Битие, ГЛ. 3:21. Звезда. Библията не казва нито дума за това, кога се е облякал сам Бог. Ходил ли е до грехопадението на хората също голя ли вече е носил онази безформена дреха, в която е прието да го изобразяват на иконите? За направата на тези дрехи се е наложило да бъдат убити невинни животни, следователно първата скотобойна е била осветена и открита лично от Господа Бога. Как може да изискваме след това нашите прадеди да не са пожелали да използват за храна месото от тъй бързо и неочаквано убитите и удрани животни? Да плюем на вегетарианската диета, трябва да са си казали те. А Господ Бог тъй щял да остави Адам и Ева да си живеят и умрат в рая, ако, срещайки ги след известно време облечени, не си спомнил за знаменитото дърво на живота, чието плодове мъжът и жената не се сетили да хапнат. И рече Господ Бог, ето Адам стана като един от нас, да познава добро и зло, и сега, да не простре ръка да вземе от дървото на живота, тъй като вкуси, да заживее вечно битие, ГЛ. 3:22. Такъв е стих 22, за който не се споменава нищо в учебниците по свещена история. И тъй, ясно е, тези двама глупаци, Адам и Ева, на които плодовете от дървото на живота не са били забранени, по най-глупашки начин ги изтървали. А ако мъжът и жената са били осенени от щастливата мисъл да хапнат от чудните плодове, докато Бог е кроял за тях дрехите от кожи на зверове, те биха натрили носа на своя строг съдия. Наказанието не би могло да бъде приведено в изпълнение и Бог би се оказал безсилен. Не е ли истина, че Светата Библия е много смешна, когато я четеш внимателно? Този единствен Бог, който понякога започва да говори за съществуване на няколко бога, естествено дрънка повече, отколкото трябва. Освен това обаче той, всемогъщият, безпомощно признава своята немощ да приведе в изпълнение произнесената от него смъртна присъда. Помислете само! Повечко смелост, малко досетливост и Адам и Ева са щели да станат безсмъртни въпреки Бога и дори против неговата собствена воля. И как ли, в края на краищата, трябва да се е поздравявал старият Бог, когато си спомнил в последния момент за това проклето дърво на живота? Тогава Господ Бог го изпъди от Едемската градина, да обработва земята, от която бе взет. И изгони Адама, и постави на изток при Едемската градина херовим и пламенен меч, що се обръщаше, за да пазят пътя към дървото на живота битие, ГЛ. 3:23-24. Никакви съмнения, нали? Именно това злощастно дърво на живота е занимавало повече от всичко стария Елохим.
В никакъв случай Адам и Ева не е трябвало да се връщат при него. Но в края на краищата, що за дива мисъл е било да създаде това дърво? Всъщност, със своята способност да познава бъдещето Бог, разбира се, съвсем не е можел да изпусне изпредвид обстоятелството, че един от нашите далечни прадеди трябва да съгреши и че ще се наложи да осъди на смърт и него, и целия човешки род. При тези обстоятелства дървото на живота не би могло да бъде нищо друго, освен пречка за него. Нямаше ли да бъде по-добре за Бога съвсем да не го отглежда? А пък този херовим с горящия меч при Едемската врата, що за глупост е това? Нима с една дума, с едно усилие на волята Бог не е можел да повали и унищожи дървото на живота, загубило от ни не всякакъв смисъл? Не се е сетил Бог да направи и това? Търсят се смели доброволци. Кой желая да се запише в експедицията за издирване на рая? Щом като Господ Бог се е погрижил за охрана на Едемската врата, щом като той дори е стигнал до там, че е взел толкова примитивни отбранителни мерки срещу опитите на човечеството да тръгне по пътя, който води към дървото на живота, това значи, че земният рай и чудното дърво още съществуват някъде. Ако, изследвайки областта между Тигър и Ефрат, видим ангел с огнен меч да пази някаква врата, ние ще можем да възкликнем. Стигнахме. Ето го рая, създаден от Бога. Звезда. Звезда има още един съществен белег за намиране на рая, неговата ограда, защото древноеврейското обозначение на рая Ганеден говори именно за оградено място. Кой е впрочем тоя страж? В древноеврейския текст на книгата Битие е употребена думата Херуб. Тя значи бик и произлиза от думата Хараб, която значи ора. Древните евреи са подражавали на своите съседи и после завоеватели, вавилонците, в много обичай, свързани също и с религията. Те, например, били започнали да правят огромни, подобни на сфинксове бикове, сложни някакви животни, които поставяли в светилищата. Тези образи имали две лица, едното – човешко, другото – на бик, а също те и криле, човешки нозе и копите на бик. Християнските богослови изопачили това. От херуб направили херувим. А херувимите са розово-бузести млади ангелчета, които нямат тела и изобщо нищо нямат освен детска глава и две мънички крилца. Такива ангелчета има много по църковните украси. Твърде е възможно ангелският портиер на земния рай да не отговаря точно на представите на наивните вероющи за херувимите и това, напротив, да е херуб в староеврейски смисъл, с глава с две лица, от които едното е лице на бик. Това ще помогне на пътешествениците да го познаят отдалеч. Ако ли пък това е херувим от християнски тип, без тяло и ръце, той значи държи пламтящия меч с зъби, това също ще привлече нашето внимание. Ние лично сме склонни повече към пазача с глава, която от едната страна е човешка, а от другата на бик. И тъй, смелост в диренето на рая. Дори да не ни се удаде да проникнем там, пътешествието ще бъде интересно, може поне да се поразходим около градината и да нанесем рая върху географската карта, която страда досега от този съществен пропуск. Глава 3. Кратка история на първите люде. Четвъртата глава от книгата Битие започва с кратката и достатъчно ясна забележка за това, че след изгонването им от рая библейските прародители се погрижили най-напред да оставят след себе си потомство. Адам позна Ева, жена си, и тя зачена и роди Каина, и рече, придобих човек от Господа. Роди още и брата му Авеля Битие, Гел. 4, Сете. 1, 2. Като тълкували на шири длъж Библията, нашите богослови намерили и тук за какво да се препират. Въпреки приведения по-горе текст и очевидно като не го намират за достатъчно ясен, някои от тях поддържат възгледа, че любовното общение на първите люди е станало още в Едем. Други поддържат мнението, че Ева е загубила невинността си веднага щом била създадена, като се опират на посочения по-горе отказ от Битие, трети твърдят, че преди изгонването им от рая на Адам и презум не му е минало да познае Ева. Разногласията не свършвали само с това. Богословите се разделили също и последния очудващ повод, ако се приеме, че брачното общение на първите човеци е станало, след като те са напуснали Едем, няма никакви основания да се твърди, че то е станало веднага след това. В такъв случай кога? Кога точно? Богословите искат всичко да знаят. Тези люди притежават необикновено любопитство, особено по въпроси от този род. Те твърдят, че Адам отложил решителните стъпки по отношение на своята жена за 15 и дори за 30 години. Други твърдят най-сериозно, че по взаимно съгласие и за да изкупят своя грях, Адам и Ева са нарушили половото си въздържание едва след
100 години. Вие мислите, че това е всичко? Ох, колко малко познавате богословите! Някои от тях открили една легенда, според която Адам е пазил девствеността си 150 години все заради този нещастен забранен плод и живял през цялото това време с някоя си Лилит, която като него била направена от земя. От съжителството с тази жена се родили няколко дявола. Звезда едва след много години, когато Бог вдигнал от него отлъчването, Адам се оженил за Ева. Ето тогава той започнал да създава деца люде. Най-сетне имало и такива коментатори, които твърдели, че известно време след изселването от Едем дяволът живял с Ева като мъж-жена. Звезда съществува еврейско равинистко предание, че от Адам и демоничната жена Лилит произлезли великаните и дяволите. Основите на това предание проистичат от асиро-вавилонския култ към демона Лилит и от древно-персийския култ към злите духове, Дайви, Белдабаби. Ами въпросът за раждането на Ева? Милите богослови намерили и тук неизчерпаем материал за благочестиви размишления и научни изследвания. Те, например, съвсем сериозно разглеждали въпроса, дали Адам и Ева са имали път на корема или не. Всичко това обаче са забавни дреболии. Да минем към онова, което се представя за нещо напълно сериозно и съществено. Сериозното в Библията също може да предизвика весело оживление и здрав смях. Явел стана пастир на овце, а Каин беше земеделец, съобщава Библията Битие, ГЛ. 4, СТ. 2. Моля ви, размислете една секунда, кой от двамата синове на Адам според вас е послушал Бога при избора на професия? Разбира се, Каин, защото Господ заповядал на човека да обработва земята и да се изхранва изключително с това, което произвеждат полята. А Авел стана ловчар. Ако той развъдил стадо овце, той било, разбира се, не за да им се любова, когато пасат, и да им свири на кавал. Той е отглеждал овцете си за печене. Както виждаме, Авел е нарушил категоричните и ясни Божи заповеди. Обаче това не му попречило да стане любимец на Бога. Наистина, драги богослови, вашият Господ Бог трябва да се държи не в манастирски килии, а в подходящо лечебно заведение. След няколко време Каин принесе Господ удар от земните плодове, Явел също принесе от първородните на стадото си и от пластината им. И Господ погледна благосклонно на Авеля и на дара му, а на Каина и на дара му не погледна благосклонно. Каин се много огорчи и лицето му се помрачи битие, ГЛ. 4, СТ. 3, 5. Имало е наистина от какво да се огорчава, та Бог е проявил тук капризна несправедливост, звезда. Звезда, обсъждайки въпроса, защо е станало така, Йоан Златоуст уверява, че намерението на Авел било боголюбиво, и че той принесъл от първородните, скъпите, отбраните, и от лоита, най-приятното, най-доброто. Каин пък принесъл каквото му попаднало. Затова Господ бил доволен от Авел. В преразказите за религиозно възпитание тази библейска история е била украсена с измислици, че димът от жертвите на Авел се издигал право нагоре, а димът от жертвите на Каин се стелял по земята, че Авел принасил от чисто сърце, а Каин с нежелание. Библейският текст не говори за нищо подобно. И каза Господ Бог на Каина, защо се ти огорчи? И защо се помрачи лицето ти? Ако правиш добро, не повдигаш ли лице? Ако пък не правиш добро, то грехът стои при вратата, той те влече към себе си, но ти владей над него битие, ГЛ. 4, СТ. 6, 7. Библията не казва какво е отговорил Каин на Бога. Трябва да се признае, че непонятната бърканица, изложена в седмия стих, може да обърка всеки го. Да се отговори е било наистина мъчничко. Каин не е бил пророк. Иначе той би могъл да каже... Значи вие предпочитате местни жертвоприношения, многоуважаеми господин Боже? Добре. Обаче вие давате пример, който ще следват всички езически жреци. Вие проявявате вкусове, за които ще се вкопчат всички идоли. Тези вкусове в последствие ще бъдат обявени за груби и недостойни за божествата. И знаете ли още от кого именно? От самите привърженици на Библията, служителите на религията. Но Каин не отговорил нищо. Този човек... който положил толкова труд за отглеждане на тикви, който принесъл на Господа в жертва своите най-сочни пъпеши и ги видял пренебрегнати, разбрал, че Бог му се надсмива, и бил толкова обиден от това, че за миг си загубил ума. И ето, вместо да се разгневи на капризния и груб егоист, Бога, той се нахвърлил върху своя брат. И рече Каин на брата си Авеля, да идем на полето. И когато бяха на полето, Каин нападна брата си Авеля и го уби битие, ГЛ. 4, СТ. 8.
кратко и ясно. Кайн е бил енергичен момък. Той поканва своя брат да отидат на разходка, извежда го на полето под някакъв предлог, например, да си наловят пеперуди, и като го замъква надалеч, подхваща грозна кавга Савел, после скирката по главата, и готово. Излиза, че от цялото човечество пръв е се втосал смъртта не някой друг, а любимецът на бог Авел. Какво става след това в главата на Каин? Развълнуван ли е той от ужаса на своето престъпление? Съвсем не. Той се превръща веднага в закоравял разбойник, в, така да се каже, вроден каторжник. У него няма ни най-малко угризение на съвестта. Той придобива изведнъж необикновена дързост по отношение на Бога и не изпитва никакъв страх пред него. И рече Господ Бог на Каина, де е брат Явел? Той отговори, не зная, нима съм пазач на брата си? Битие, ГЛ. 4, СТ. 9. Тъй, че картината е пред очите ни, Бог Отец се подава от един облак и пита убиеца, а той мърмори през зъби с забележителното спокойствие на професионален престъпник, който е уверен, че е заличил следите на престъплението и води за носа следствените органи. Бог обаче не е изпуснал нито една подробност на произшествието, неговото божествено око и този път се оказало на висота. И рече Господ, какво стори? Гласът на братовата ти кръв вика от земята към мене битие, ГЛ. 4, СТ. 10. Ясно е, че Каин ще бъде жестоко наказан. Бог го проклина и заявява. Когато работиш земята, тя не ще ти дава вече силата си. Ти ще бъдеш изгнаник и скитник по земята битие, ГЛ. 4, СТ. 12. Каин е обречен на скитничество, да няма постоянно място, обречен е вечно и безспирно да скита и да се мъчи. Но разрешете, драги Боже, ако в своите скитания той няма да знае нито отдих, нито покой, как в същото време ще бъде и земеделец? Та нали това занятие изисква уседналост? Как ще може да обработва земята, та дори и безплодно? Обаче библейският Каин приел всичко това за сериозно, изплашил се много и дори от страх забравил, че човечеството се състои от трима само човека, неговите родители и той самия. Нему вече му се привижда, че по време на своите скитания той може да бъде убит изневиделица от някакви престъпници. И рече Каин Господу Богу, наказанието ми е по-голямо, отколкото може да се понесе. Ето, ти сега ме пропъждаш от лицето на земята и аз ще се скрия от лицето ти и ще бъда изгнаник и скитник по земята, и всеки, който ме срещне, ще ме убие битие, ГЛ. 4, СТ. 13, 14. И изведнъж Господният гняв се смекчил. Загубил чувството за реалност, Бог взема Каин под своя защита срещу несъществуващите убийци. Ако това не е глупост, интересно е да се знае какво е. И Господ Бог му каза, затова именно всеки му, който убие Каина, седмократно ще се отмъсти. Тогава Господ Бог тури на Каина знак, за да го не убие никой, който го срещне битие, ГЛ. 4, СТ. 15. Тук неволно очакваш по-нататък разказ за скитническите приключения на Каин. Но напразно. Оказва се, че никой не е бил по-голям домосед от този скитник. И отдалечи се Каин от лицето Господне и се засели в земята Нот на изток от Едем. И позна Каин жена си и тя зачена и роди Еноха. И съгради той град и нарече града по името на сина си Енох битие, ГЛ. 4, СТ. 16, 17. От тук ние узнаваме, че Каин се оженил, авторът не казва за кого. Ясно е, че Адам и Ева са имали дъщери, които Библията не е благоволила да спомене, и че Каин се е оженил за една от своите сестри. Ние не ще го обвиним в грях, съдейки по свещеното писание, кръвосмешението е било задължително в първите времена на човечеството. Но това, което ни кара да подскочим от изненада, е градът, основан от Каин. Това е вече прекалено. Скитник, който строи град. А какви работници е наемал той? С какви ли инструменти са се ползвали те за строителните работи? И накрая, откъде е набирал Каин жителите за този славен град? Благочестивият автор на свещеното писание не се е посвенил да излъже тук прекалено самонадеяно. Следващите стихове ни описват потомството на Каин. Енох родил Ирад, Ирад родил Мехиаел, Мехиаел родил Матусал. На всички тези лица се знаят само имената. Матусал родил някой си Ламех, който бил по брачните работи по-неутолим от своите благородни предци. Почтеният Ламех е откривателят на многоженството, за начало той си взема две жени. От жена си Ада той има двама сина, наречени Явел и Ювал, а от жена си Цила има син Тувал Каин и дъщеря Ноеми. Изглежда,
че синовете на Явел са предпочели чистия полски въздух пред града, построен от прадядо им Каин, тъй като те първи на земята са живели в Шатрисете. 20. Що се отнася до синовете на Иувал, на тях, напротив, градът се понравил. Именно те се оказали и най-веселите в семейството, обичали музиката. Иувал бил баща на всички, които свирят на гусли и кавали се те. 21. Многоженецът Ламех е бил, както изглежда, не с всичкия си. Книгата Битие дава една от неговите речи, която има наистина това добро качество, че е кратка. Обаче нито един коментатор никога не е могъл разумно да я обясни. И рече Ламех на жените си. Жени Ламехови, послушайте думите ми, аз ще убия мъж, който би ме уязвил, и момче, което би ме наранило. Ако за Каин се отмъщава седмократно, то за Ламех, 70 пъти по 7 битие, гл. 4, сете, 23-24. Тази реч подействувала страшно върху двете дами, като били вероятно напълно смаяни, те не поискали дори и най-кратко обяснение за това разпалено самохвалство. По-нататък писанието минава непосредствено към регистриране на акта на раждането на Сит, третия син на Адам. Адам пак позна жена си Ева, и тя роди син и му даде име Сит, понеже казваше тя Бог ми даде друго чедо вместо Авеля, когато Каин уби. На Сит тъй също се роди син и той му даде име Енос. Тогава начнаха да призовават името на Господа Бога битие, гл. 4, сете, 25-26. Следващата пета глава е посветена изключително на родословието на Ной, потомък на Адам от Сит. Потомството на Каин се оставя на страна и по-нататък не се споменава. Тук намираме следното развитие на родовото дърво, в което са казани само имената на първородните синове – Сит, Енос, Кайнан, Малелейл, Ярет, Енох, Матусал, Ламех, Ной. Най-куриозното в тази глава са сведенията за необикновеното дълголетие на всички тия патриарси. Адам бил на 130 години, когато се родил Сит, живял още 800 години, Сит умрял на 912 години, Енос преживял 905 години, Кайнан – 910 години. Най-млад умрял Ламех, бащата на Ной. Този Ламех, който не бива да се смесва с чудноватия двуженец Ламех, се поминал при своята 777-ма пролет. Енох, синът на Ярет, бил най-ловкият от всички останали, той чисто и просто не умрял. Енох живя 65-165 години и роди Матусал. И откак роди Матусал, Енох ходи по Бога 300-200 години и роди синове и дъщери. А всички дни Енохови бяха 365 години. И ходи Енох по Бога и изчезна, понеже Бог го взе битие, гл. 5, сете, 21-24. Дните на Адама, след като роди Сита, бидоха още 800-700 години, и той роди синове и дъщери. След рождението на Енос Асид живя 807-707 години и роди синове и дъщери. След рождението на Каина на Енос живя 815-715 години и роди синове и дъщери битие, гл. 5, сете, 4, 7, 10. Този случай е прекрасен. Не е важно с какви обяснения богословите са го разкрасили, на тях ние не се очудваме. Почетната купа за дълголетие печели Матусал, син на взетия жив на небето Енох, здравеняк е бил наистина. Той прекарал в полово въздържание 187 години и едва след това си позволил да даде на света Ламех Второ Римско. След това живял още 782 години, като този път вече проявявал мъжките си способности. След Ламеховото рождение Матусал живя 782 години и роди синове и дъщери битие, гл. 5, сете, 26. Общо 969 години. Моля, не се съмнявайте, такава е била преди продължителността на живота. Ами какво ще кажете за Ной, сина Ламехов? Ламех нарекал своя син Ной, казвайки, той ще ни утеши в работата ни и труда на ръцете ни при обработване на земята, която Господ Бог прокле битие, гл. 5, сете, 29. Ной беше на 500 години и роди Ной трима синове Сима, Хама и Афета битие, гл. 5, сете, 32. Да доживееш до 500-ната си година и едва тогава да започнеш да се целуваш със своята жена. Впрочем, по-добре късно, отколкото никога. По повод необикновеното дълголетие на патриарсите от книгата Битие е било изписано много мастило.
Чувствувайки колко трудно е да се смелят подобни небивалици, католическите учени богослови са се стараили да спасят повествуванията на свещената книга от присмехи. Те започнали да твърдят, че под години може би трябва да се подразбират лунните месеци, защото през оная епоха времето било изчислявано уж само по месеци. По този начин ще излезе, че Матусал е живял всичко 80 години. Но на тези коментатори слагат крак бесните фанатици, които искат да вярват в чудното дълголетие на първите люде. Те настояват, че библейските години трябва да се смятат именно по 12 месеца, иначе библейските приказки ще станат съвсем смешни. Според книгата Битие, например, Авраам умрял наситен на живот на 175 години от рождението му Гел. 25, сете, 7, 8. Ако годините се броят по лунни месеци, ще излезе, че Авраам е живял всичко 14 години и 7 месеца. Или друг пример, Библията казва, че Енос, Кайнан, Малелейо са родили първенците си на 90, 70 и 65 годишна възраст. Ако се пресмята в лунни месеци, трябва да се допусне, че тези праотци са имали деца, когато са били на 7,5 години, на 5 години и 10 месеца и на 5 години и 5 месеца. И най-сетне съгласно библейския текст Нахор е създал потомство на 29 години. Може ли да се допусне, възкликва един благочестив коментатор, че Нахор е бил едва на 2 години и 5 месеца, когато му се родил първият син? Разбира се, уважаеми господа служители на култа, Библията смята годината с 12 месеца. Но в такъв случай е безкрайно забавно, че наивникът Ной е чакал да чукне 500-ната му година, за да започне най-подир полов живот. Глава 4. Любовните приключения на ангелите по земята. Приближаваме до едно от най-интересните места на Библията. Неговото зачеркване в кратките ръководства по свещена история характеризира най-добре от всичко безсрамието на църковниците и тяхното изкуство да извъртат догмите на вярата. Светите отци на църквата плещят по всевъзможни начини, че Библията е божествена книга, че тя била написана под непосредствената диктовка лично на Бога, че всичко, написано в нея, е самата истина, най-съвършена и най-висша, и че тази книга е достойна за най-искрено преклонение. А защо църковниците не дават на вярващите възможност да я знаят изцяло, без да съкръщават нито един стих? Та нали тези свещени книги трябва да се приемат такива, каквито са? Ако ли пък се зачеркват от тях едни или други места, защото се намират в противоречие с известни пунктове на богословските науки, с провъзгласените догмати на вярата, тогава по-лесно е да се захвърли цялата книга. Тя вече е не свещена, а достойна за презрение. Лъжата, в който и да е пункт, може да бъде достатъчен аргумент, за да се опровергае божественият произход на цялата книга. Щом споменат името на Ной обаче, религиозните проповедници преминават направо към историята с потопа, като твърдят, че развратът на човеците разгневил Бога и го заставил да изпрати потоп за всички, с изключение на едно семейство, чието глава бил уж праведник. Това вече не е Библия. Тя говори друго. В четирите стиха на шестата глава от книгата Битие се посочва каква е била истинската причина за падението на хората. Господа църковници, вие нямате право да отминавате с мълчание този епизод от вашето свещено писание. Ако то ви поставя в затруднено положение, толкова по-зле, не е трябвало Светият Дух да диктува такива неща на автора на Петокнижието. Хапчето е горчиво, но светите учители и отци на църквата са гълтали вече някога. Сега е ваш ред, гълтайте и вие. Хапчето, което съвременните богослови се мъчат не да преглътнат, а да изплюят, без да го види никой, са първите стихове от шестата глава на книгата Битие. Когато човеците взеха да се умножават на земята се родиха дъщери, тогава синовете Божии видяха, че дъщерите човешки са хубави, и взимаха си от тях за жени, кой каквато си избереше. И рече Господ Бог, няма моят дух да бъде вечно занемаряван от тия човеци, защото са плът, нека дните им бъдат 120 години. В онова време имаше на земята изполини, особено пък откак синовете Божии почнаха да влизат при дъщерите човешки и тия почнаха да им раждат. Това са силните, от старо време славни човеци Битие, Гел. 6, Сете. 1, 4. Когато човеците взеха да се умножават на земята и им се родиха дъщери, тогава синовете Божии видяха, че дъщерите човешки са хубави, и взимаха си от тях за жени, кой каквато си избереше Битие, Гел. 6, Сете. 1, 2.
Макар че книгата Битие не ни е разказала историята за сътворението на ангелите, все пак вече втори път тя споменава за тия свръхсъвършени същества. Първият път това бе Херуб, турен за часовой на Едемската врата. Полезно е в такъв случай да се кажат няколко думи относно вярванията в ангели на древните евреи. Като вземат своята религия от старите вярвания на древните евреи, християните просто са измислили нови догми, от които в Библията няма и следа. Изцяло измислена е, например, историята с бунта на дявола Сатана и неговото смазване от архангел Михаил. Понеже ние изследваме тук Библията предимно от гледището на християнската вяра, не бива да отминем този въпрос. Според учението на християнските богослови в отколешни времена Господарят на небесата, Бог, очевидно си е казал, че не подобава на Него, Всемогъщия, да се ограничава с създаване само на небето и земята. Щом като е населил земята, защо да не насели и небето? На времето му е бил дотегнал хаосът. Но още повече му омръзнала самотата в рая. Тъй като е бил майстор просто от нищо да създава множество забавни неща и дори удушевени същества, той създал за себе си ангелите, чието предназначение било да бъдат приятна компания лично за Бога. Той си поръчал кресло с герб за председателствуване на небесните събрания. За да различат Бога, ангелите пеят непрестанно. Като свръхестествени съществата, разбира се, никога не се изморяват и гласът им е винаги на нужната висота. Но ето че един от ангелите, момче, което църковниците нарекли Луцифер Сатана, харесал за себе си трона на Всевишния и помислил, че не ще му бъде зле да заеме председателското кресло вместо неговия всемогъщ създател. Това престъпно желание било прието като чудесно развлечение от някои ангели, на които вероятно са били омръзнали неспирните упражнения по пеене, и те се присъединили към храбреца, докато по-голямото мнозинство от останалите ангели били против неговия замисъл. Някой си Михаил, наречен архангел, т.е. старши ангел, се заел с защитата на Божите интереси. Той поел командуването на небесните войски и хубавичко набъхтал Сатаната. Ангелът бунтовник бил низвергнат в ада, в някакво си подземно царство, създадено незабавно за него. Там се сгромолясали и неговите съмишленици, а Бог отново седнал на своето председателско кресло. Такава е легендата, от която църковниците направили догмат на вярата за своите тръпнещи слушатели, защото в края на краищата този епизод служи главно за това, да навява страх на набожните хора. Пазете се, моля, благочестиви овци! Ако вие не се подчинявате на заповедите на Господа църковниците, ще полетите като злите ангели направо в ада. В староеврейската Библия, на местата, където става дума за дявола, т.е. в онези нейни книги, които са написани безспорно след Вавилонския плен повече от 1000 години след смъртта на Моисей, най-важният от всички дяволи се нарича Сатана. Дяволите пък са просто зли духове, прилични на Бога и на неговите близки. Никакво друго пояснение за тях не се дава. Тях никога не ги представят като нещастници, изгонени от небесния рай и приковани към стените на огнения ад. Така например, в преданието за Йов злият дух Сатана се шляе по небето, разхожда се там като у дома си и дори безцеремонно влиза в спор с Бога. Виждайки, че тия дяволи от последните книги на Библията се чувствуват тъй добре и не страдат от адски мъки, критиците забелязали, че това отговаря на вярванията на халдейците и персите, чието книги водят началото си от още по-дълбока древност, отколкото книгите на евреите. Тяхното заключение било, че през време на дългото вавилонско пленничество евреите са прибавили към своите вярвания някои от вярванията на народите, сред които им се е наложило да живеят. Впрочем и името, с което евреите са нарекли най-главния дявол, носи белега на халдейската или вавилонската религия. Сатана не е еврейска, а халдейска дума и означава омраза. Следователно Бог е скрил от избрание от него еврейски народ не само историята с дворцовия заговор на известен брой ангели, но дори и истинското име на главния бунтовник. Библията никъде не го нарича Луцифер. Това име му е дадено от християните. Но отците и учителите на църквата са се старали всячески да намерят някакво указание за Луцифер във Ветхия завет. За тази цел те прибягнали до фалшификация, която подвежда лесно верующите, които сами не четат Библията, а само я слушат, както им я четат и тълкуват професионалистите. Тази фалшификация трябва да се изясни и ние молим читателя да ни извини за малкото, но налагащо се отклонение. В пророчеството на Исаия Гл. 14, 7.
12 става дума за Луцифер и се употребява сегашното му име, твърдят богословите и дават за пример началото на стиха, като обаче го фалшифицират с помощта на латинския превод на Библията. В тази глава фанатично разпаленият евреин, разгневен от факта, че вавилонците държат толкова дълго в плен неговия народ, излива своя патриотичен гняв и предсказва на вавилонския цар, че неговото царство също ще понесе разруха и ще бъде обърнато в прах. Господ ще помилува Якова, възкликва Исай, и пак ще обикне Израиля, ще ги засели в земята им. Ти ще подемеш победната песен против вавилонския цар и ще кажеш как изчезна мъчителят, пресече се тиранията. Господ съкруши жезъла на нечестивците, скиптъра на владетелите. Как паднати от небето, деннице, сине на зората, разби се о земята ти, който тъпчеше народите. А ти си захвърлен вън от гробницата си като захвърлен клон, като дреха на убити, на погубени с меч, които спускат в каменни ровове, ти си като тъпкан труп. Няма да се съединиш с тях в гроба, защото ти разори земята си, уби народа си, племето на злодейците довеки няма да се спомене. Исаия, Гел. 14, Сете. 1, 4, 5, 12, 19, 20. Нужно е действително нечувано нахалство, за да може да се твърди, че тук Исай говори за Луцифер, Сатаната. Думата е, разбира се, за вавилонския цар, и само за него. Това е изблик на гняв, злоба и заплаха по адрес на Навуходоносор, поробителя на еврейския народ. Да видим сега по какъв начин светият Иероним, който превеждал Библията на латински език, е подправил текста. Като се възползвал от това, че Исай сравнява вавилонския цар с зорницата планетата Венера, наричана Хелел Заря от евреите и Луцифер Светоносец от римляните, той си позволил да изложи на латински първата част на 12-тия стих така. Куомодо е цидистиди и цоело, Луцифер, куиме и нори е барис как падна от небето, Луцифер е ти, който ставаше в зори. Като споменава името на Хелел, оригиналният еврейски текст говори за вавилонския цар. Царят се сравнява с зорницата, с Венера. А богословите възкликват тържествуващо, с громолясването на Луцифер е отбелязано от Библията. За това говори пророк Исай. Каква увереност? Ще кажем още веднъж, в древните свещени книги на евреите няма никакви основания за легендата относно бунта и поражението на Луцифер. Ние се връщаме пак към ангелите от 6 глава на книгата Битие и отново се обръщаме към източници не по-малко свещени от предишните, в които ще намерим някои подробности за съжителството на тези небесни обитатели с красивите девойки от човешки произход. Учебниците по свещена история, съставени за ползване на простите смъртни, не съдържат, разбира се, ни най-малък намек за приключенията, които се разобличават в цитираните по-горе 4 стиха, но тези стихове не са зачеркнати от Библията. Това още не е всичко. Служителите на религията имат за себе си, и само за себе си, още една книга, която обграждат с голяма почит, без обаче да я разпространяват на широко. Това е книгата на Енох. Енох, вие не сте забравили, нали? Е бил патриархът, живял 365 години, в когото Бог се влюбил и когото той задигнал при себе си на небето в плът и кръв, както Юпитер задигнал Ганимед звезда. Според една легенда обаче Енох уж написал книга, която той, за щастие, не отнесъл със себе си в рая. Той я завещал на своя син Матусал, а Ной взел скъпоценния ръкопис със себе си в ковчега. Звезда Ганимед в древногръцките митове, син на троянския цар Трос, митически основател на град Троя. Възхитен от красотата на Ганимед, Зевс Юпитер открадна юношата и го направил виночерпец в царството си на планината Олимп. Наистина тази Енохова книга дълго време никой не бил виждал. Твърди се, че по времето на апостолите преди 19 века тя е съществувала, макар впрочем да не е известно къде. Доказателство за това се намирало в Новия Завет. В посланието на апостол Иуда има такъв текст, Сете. 14, 15, за тях е пророкувал и Енох, седмият от Адама, като казва, ето идва Господ с десетки хиляди свои свети ангели, за да извърши съд над всички и да изобличи всички нечестивци между тях. Щом светият апостол цитира книгата, значи той я знае. И в продължение на няколко века богословите питали, какво ли е станало с книгата на Енох. Най-сетне много известният пътешественик, шотландецът Яков Брюс, намерил тази прочута книга в Абисиния, Етиопия.
Справедливо е да се отбележи, че той просто попаднал на етиопска легенда, понеже в края на краищата е малко вероятно митическият Енох да е писал своята история именно на етиопски език. Но вижте колко е хубаво всъщност да разполагаш с божествено провидение, когато се занимаваш с богословие. Написана от Енох на господствува ли е преди вавилонското стълпотворение език, тази чудесна книга е имала щастлива участ. Независимо, че първобитният език бил съвсем внезапно и безвъзвратно загубен, книгата е намерила староеврейски преводач. След това еврейският превод, който е бил известен на апостолите и църковните отци, изчезнал като дим. Изведнъж пак, някакъв шотландец в края на 18 век намира пълния и текст в Абисиния. Големи благодарности, божествено провидение! Още веднъж благодаря! Брюс отнесъл своята находка в библиотеката на Оксфордския университет, за нечувана радост на богословите. Появили се преводи. В 1838 година бил издаден английският превод от ирландския архиепископ Ричард Лоуренс Звезда. Звезда, изклинчвайки и приспособявайки се, християнските богослови почнаха да твърдят, че синове човешки Библията уж нарича потомците на Каин, а синове Божи потомците на Сит, защото те се стараели да живеят по волята Божия. Това, разбира се, са празни измислици, никак не свързани с Библията. Книгата на Енох се дели на 11 глави. В нейната втора глава именно се разказва историята за любовта на ангелите към земните девойки. Защото броят на хората много порасна, те си отимаха и много хубави девици. И най-хубавите ангели ги обикнаха и с това бидоха въвлечени в много прегрешения. И се въодушевиха те и рекоха, да идем на земята и да си изберем жени между най-хубавите човешки дъщери. Тогава Семиазас, когато Бог бе направил княз над най-личните ангели, им отговори: тази помисъл е прехубава, но страхувам се, да не би да не дръзнете да я постигнете и да не трябва сам да народя деца от прекрасните дъщери човешки. И всички отговориха: кълнем се да изпълним нашата помисъл и да бъдем проклети, ако я нарушим. И се съединиха с клетва. И бидоха те 200 в началото. И беше това по времената, когато живееше Яред, баща на Еноха. И тръгнаха заедно и се спуснаха от небесата и се изкачиха на планината Хермонска, клетвената планина. Ето имената на 20-те най-главни измежду им: Семиазас, Атаркот, Арасиел, Хобабиел, Хорамам, Рамиел, Сампсих, Закинел, Балкиел, Азакиел, Фармар, Амариел, Анагемас, Таузаил, Самиел, Саринас, Евмиел, Тириел, Юмиел, Сариел. Те и други, и още много други взеха си жени в 1170 лета от сътворението на света. И от тези бракове се родиха изполини. Тук, разбира се, не става и дума за бунт против Бога. Няколко небесни ловела си звезда начело с княз Семиазас, който не е нито Луцифер, нито Сатана, само се впуснали на лов за любовни приключения по земята и нищо повече. Звезда Ловелас, съблазнител по името на герой от романа Клариса Харлон Ричардсон. Бълг. Ред. Вярно е, че когато мнозина започнали да следват техния пример, виждайки се изоставен, Бог започнал да мърмори. Но той дълго още търпял и не се сърдил. За причината пък на великия му гняв, който в края на краищата се разразил, между книгата на Енох и книгата Битие няма единство. Тук нещо не е вред. Да видим. Според книгата Битие, вследствие задирането на земните жени от ангелите хората станали много чувствени. Тук, струва ни се, има с какво да се занимава богословът. Наистина, би казал той, ако играта се харесала на красивите девойки и те били толкова ненаситни, ангелите, като свръхестествени същества, са могли да им доставят удоволствие също в свръхестествен размер, а това е трябвало да предизвика подражание от страна на простите смъртни, техни съперници, което на последните не било така лесно. Но какво значение имало това за Бога, питаме ние? Не е ли заповядал той човечеството да се плоди и размножава? Книгата на Енох представя събитията в друга светлина. Като станали на земята щастливи татковци, ангелите почувствували интерес към децата си и се оказали съвсем необикновени настойници. Научили ги не само да шлифоват скъпоценни камъни, но също на магиосничество и на изкуството да предсказват бъдещето по небесните светила. Те открили големи тайни на своите любовници. Последиците са ясни: госпожиците, любовници на ангелите, и техните незаконородени синове и сполини са издигнали бързо над останалите хора. Лесно е да се каже. Какво ли само не можеш да направиш, ако знаеш магия? И зарида земята и се изпълни с викове на скръп.
Трогнати от тези страдания на земята, група от четирима ангели помолили Бога да сложи край на това бедствие. В същото време господин Азазел, ангел, женен за земна девойка, се скарал с Сем и Азаз, набъхтал го си умруци и заел мястото му на предводител на небесните веселяци. Бог изпратил ангел Рафаил да напердаши ангела Азазел и нашият Азазел бил затворен от Рафаил в една пещера в пустинята Додоел. И ето Бог намерил, че както и да го усуква, потопът е нужен. За да попречи на изполините да се занимават с магии, той решил да потопи целия свят, в това число и простите хора, които били само страдали от тези магиосници. Ангелите пък, които отишли да скиторят и да водят разпуснат живот по земята, той извикал в небесата и им заповядал занапред да се държат смирено и да не блудствуват. Трябва да се предполага, че именно по това време ангелите са станали безполови. За да се предпази от възможни нови лудори от тяхна страна, Господ Бог вероятно ги е накарал да се разделят с съответните си органи, както това са правили източните царе, по отношение на всеки, който е заемал известна служба в техния харем. Съвсем неоснователно църковниците изхвърлят този епизод от своите кратки ръководства по свещена история. Хората биха научили поне защо ангелите са станали евнуси. Забравен в пещерата, където го хвърлил Рафаил, бедният негодник Азазел, разбира се, се е удавил през време на световното наводнение. Да пролеем сълзи над неговата печална съдба. Кажете след това, че Божието провидение няма пръст за откриване книгата на Еноха. Тя не се е загубила при първите християни, апостол Юдая цитира. Някои от църковните отци говорят също за тази книга като за много известна. Книгата на Енох е била на почит у християните до 4 век. А по-късно, като разбрали, че Енох поддържа и обяснява добре неприятните 4 стиха от 6-та книга на Битие, църковниците я изхвърлили от Библията. Като виждаме как евреите са си представяли ангелите, ние не може да не признаем, че християнската църква е внесла в тази теория значителни поправки. При това тя все пак признава, че еврейският народ е бил избран от Бога и приема неговите религиозни книги като свещени и неоспорими. Евреите са подреждали ангелите по иерархическа стълба с 10 стъпала. 1. Кадошим, или пресвети. 2. Отамимим, бързи. 3. Оралим, силни. 4. Шасмалим, пламенни. 5. Серафим, искри. 6. Малахим, пратеници. 7. Елохим, божествени. 8. Бен Елохим, Божи деца. 9. Херувим ангели бикове. 10. Ишим, одухотворени. Папа Григорий I Римско обаче разпределил ангелите по съвършено друг начин. Според неговата пресветейша заповед в християнството е прието ангелите да се разпределят в 3 степени по 3 чина във всяка. Първа степен – серафими, херувими и престоли. Втора степен – ангели на силата, властта и господството. И трета степен – ангели на началото, архангели и обикновени ангели. От това се вижда колко е голяма властта на папите. Да имаш правото да преустройваш небесните рангове, това не е шега. Християнските църковници твърдят, че евреите не са били разбирали своите свещени книги и че те и досега не разбират своята религия, не познават истинската вяра. Тези глупави евреи, представете си, не се досещали, че техният Исай, като нападал вавилонския цар, техният враг, и като му предсказвал деня на неговото падане, е имал предвид не падането на този цар, а старинната легенда за бунта на Луцифер срещу Бога. И що за дръвници са били тия равини, щом не са могли да прочетат това между редовете? Пък и освен това, казват християнските църковници, има още много неща, за които евреите дори и не подозират в своята Библия. Например, Троицата. Опитайте се да убедите верующ евреин, че той се покланя на един бог в три лица. Напразно ще си губите времето, той ще ви се изсмее в лицето. Ще ви каже, че ако Бог е триединен, би открил това на Моисей, на патриарсите, на пророците. С Библията в ръце той ще твърди, че нито една дума в нея не намеква за съществуването на Троицата, която той смята за непонятна, и че Светото писание, обратно, представя личността на Бога като единна и неделима. Виждайки това убого недомислие, християнският богослов снисходително ще се усмихне и ще свие рамене. За него, виждате ли, са достатъчни двата първи стиха от книгата Битие, за да покаже, че Троицата е съществувала във всички времена и че това е съвсем ясно. Тържествено той ще ги цитира. В начало Елохим сътвориха небето и земята. А земята беше безвидна и пуста того Богу,
Тъмнина се разстилаше над бездната и Дух Божий се носеше над водата. Такъв е буквалният превод на еврейския текст. Не виждате ли тук Бог Отец, Бог Син и Бог Дух? Наистина на пръв поглед те са малко незабележими. Но сложете си богословските очила и ще разпознаете много леко троицата. Наши очила, ако вие позволите, ще бъде разсъждението на блажения Августин в неговата чудесна книга Ди Цантицо Ново Гел. Седмо Римско. Няма нищо по-убедително от това негово разсъждение. Всички богослови единодушно признават Августин за светило на богословието. Изразът в начало, което е начало на времената и нещата, означава Бог Син. Доказателства ли искате? Разлистете новозаветната книга Откровение на Свети Йоанн Богослов, глава 3. Христос се нарича тук началото на Божието създание сете. 14. Отворете Евангелието на Йоанна, глава 8. Запитан от евреите, кой си ти? Исус отговорил, от начало сете. 25. Първият стих на книгата Битие трябва следователно да бъде прочетен така. В Бог Син, който е начало, Бог Отец сътвори небето и земята. Вие видяхте първите двама герои на троицата, но вие още не виждате третия. Минутка търпение. Вземете моля пак очилата на свети Августин. Третият герой, Бог Дух, се намира в края на втория стих. Дух Божий се носеше над водата. Не ви ли говори този дух нещо? Този дух е именно Бог Свети Дух. Затова преводът на еврейския текст получава този вид. В Бог Син, началото на всички неща, Бог Отец сътвори небето и земята, но земята се намираше в хаос, покриваше я тъмнина и Бог Дух се носеше над водата. И само като си помислиш, че евреите са изхитрили да не видят това в първите два стиха на своята собствена Библия, наистина необикновено заслепение. Възхищавайте се на Бог Дух, който в епохата на хаоса си губил времето само за да се носи над водата. Неволно се налага обаче въпросът, наистина ли Свети Дух е гълъб? Според нас това е просто патица. Глава 5. Световният потоп. Книгата Битие е твърде сдържана, когато описва подробностите за престъпленията и греховете, извършени на земята от потомците на Адам по време на съжителството на ангелите с жени. Тя казва само. И видя Господ Бог, че развратът между човеците на земята е голям и че всичките им сърдечни мисли и помисли бяха зло във всяко време Битие, Гел. 6, Сете. 5. Да кажем направо, очевидно потомците Адамови забравили да се молят редовно сутрин и вечер, защото нищо не гневи Бога така, както неточността в молитвите. Пък и всеки свещеник ще ви каже, ако вие не знаете това, че онзи, който забравя да се моли, е готов да попадне във всякакъв грях. И разкая се Господ, задето беше създал човека на земята, и се огорчи в сърцето си. И рече Господ, ще изтребя от лицето на земята човеците, които сътворих, от човек до скот, гадове и птици небесни ще изтребя, защото се разкаях, задето ги създадох Битие, Гел. 6, Сете. 6-7. Божие разкаяние? Това вече не е нещо толкова обикновено. И при това скръпта на старика е била безмерно пърлива, тъй като затъмнила разума му и го накарала да вземе решение за изтребване и на всички животни, които в нищо не са били виновни и не са съгрешавали никак. Като се има предвид всемогъществото на Бога, най-просто за него вероятно е било да промени хората, но, както ще видим, той предпочел да ги издави. Това вече, трябва да си признаем, не е съвсем по-бащински. А Ной намери благодат пред очите на Господа Бога Битие, Гел. 6, Сете. 8. Това е бил човек праведен и непорочен в своя род, Сете. 9. И ето Бог Отец идва при него на официално посещение, за да го предупреди за подготвената катастрофа и да му даде възможност да се спаси. И рече Господ Бог на Ноя, краят на всяка плът дойде пред лицето ми, защото земята се напълни с злодейства от тях, и ето, аз ще ги изтребя от земята. Направи си ковчег от гаферово дърво, направи преградки в ковчега и го засмоли отвътре и отвън с смола. И го направи тъй, дължината на ковчега, 300 лакти, ширината му, 50 лакти, а височината му, 30 лакти. И направи на ковчега прозореци на един лакът го завърши отгоре, а вратата на ковчега тури отстрана, направи в него долен, среден и горен кат. И ето аз ще напратя на земята потоп от вода, за да изтребя под небесата всяка плът, в която има жива душа. Всичко, що е на земята, ще се лиши от живот. Но с теб аз ще сключа моя завет, и в ковчега ще влезеш ти и с тебе, твоите синове, женати и жените на твоите синове.
Вкарай в ковчегата и също от всякакъв добитък и от всички гадове, и от всички животни, и от всяка плът по две, за да останат с тебе живи. Нека те бъдат от мъжки и женски пол. От всички птици според рода им и от всякакъв добитък според рода му, и от всички влечуги по земята според рода им, от всички по две ще влязат при тебе, та да останат живи с тебе от мъжки и женски пол. А ти си вземи всякаква храна, с каквато се хранят, и я събери при себе си, тя ще бъде храна за тебе и за тях. И направи Ной всичко, както му заповяда Господ Бог, така и направи Битие, ГЛ, 6, СТ, 13, 22. Построяването на ковчега продължило 100 години звезда. Бог не казал на Ной да предупреди другите хора за бъдещето. Следователно, трябва да се предположи, че патриархът и неговото семейство са пазили в тайна приготовленията си. Хората, разбира се, трябва да са се очудвали, като са гледали как Ной строи сред полето огромен кораб, дълъг 300 лакти, което представлява приблизително 150 метра, колкото е дължината на един немалък параход. Някои може би са смятали стареца за побъркан и му са се присмивали. Но старецът е приемал всички шеги, без да се обижда, и работил старателно. Звезда в Библията няма никакви указания за времето, за което е построен ковчегът. Л. Таксил разобличава тук поредната измислица на богословите. Тя е основана на това, че Бог определил продължителността на живота за хората до 120 години, а също на съпоставянето на стих 32 от глава 5 и стих 11 от глава 7, където се говори за възрастта на Ной 500 и 600 години. Обаче, ако се вземе първото тълкуване, става подозрително защо Бог, давайки на хората 120 години за покаяние, не се стърпял и не изчакал останалите 20 години. Второто пък указание ГЛ. 5. СТ. 32 говори ясно само за времето, когато на Ной най-после му се родили деца. Тези 100 години, загубени за построяването на ковчега, не ще ни се видят толкова дълги, ако си припомним, че Библията мълчаливо отминава хилядите нужди, свързани с тоя строеж. Така тримата сина на Ной са били очевидно принудени да извършат твърде дълги пътешествия в различни страни по света, за да докарат оттам различни животни. Тъй като е трябвало да се погрижат да не бъдат изядени в ковчега от лъвовете, тигрите, крокодилите и другите страшни животни, налагало се е да се научат на звероукротителско изкуство. Трябвало е също да приготвят достатъчно продукти за храна, в това число и месо за безбройните хищници, сено, зърнени храни, плодове и т.н. Трябва да смятаме, че дървото, от което е бил направен ковчегът, е било от най-добър сорт. Ако сега някой се заеме да губи 100 години за построяване на кораб, не ще се намери такова трайно дърво, което да не изгние до завършване на строежа. Кърмата ще стане на прах, когато ще се строи носът, и ще се налага да се почва от начало до безконечност. Никой точно не знае всъщност, що за дърво е имал Ной. Библията го нарича гофер, но никой никога не е виждал такова дърво. Звезда. Звезда в еврейския текст на Библията ковчегът е наречен Теба. С тази дума е наречена и кошницата, в която се спасил Моисей изход, ГЛ, 2, СТ, 3, 5. От тук следва, че Ноевият ковчег е бил изплетен от тръстика, а после осмолен отвътре и отвън. Това прави дългото 150 метра библейско съоръжение съвсем смешно. Когато ковчегът бил готов, Бог казал на Ной, влез ти и цялата ти челяд в ковчега, защото тебе видях праведен пред мене в той род Битие, ГЛ, 7, СТ. Едно. Продължението на разговора доказва, че Бог забравил своите първоначални указания. Както вече цитирахме, той предписал на патриарха да не взема със себе си повече от един чифт от всеки род животни. В последната минута старецът изменил програмата. И от всеки чист добитък вземи по 7, от мъжки и женски пол, а от нечистия добитък, по 2, от мъжки и женски пол Битие, ГЛ, 7, СТ, 2. Библията не казва, обяснил ли е Бог на Ной белезите за разделяне животните на чисти и нечисти. Обаче, друга книга, приписвана на Моисей, Левит, показва ГЛ. 11 кои животни евреите смятат за чисти и кои за нечисти. Между четвороногите чисти са преживните, на които копитото е раздвоено. Камилите и зайците, които преживят, но на които копитото не е разделено, се смятат за нечисти животни. Свинята, на която копитото е разделено, но която не преживя, също се счита за нечисто животно.
Между птиците Бог обявил за нечисти орела, сокола, враната, щрауса, кокомявката, чайката, ястреба, бухала, лебеда, пеликана, чаплата и някои други. Бог Отец казал на Ной, че потопът ще почне след 7 дни звезда. Наложило се на патриарха малко да позубри естествена история, за да знае, да вземе ли със себе си 2 или 7 жерава, 2 или 7 слона, 2 или 7 носорога, 2 или 7 хипопотамаита. На звезда привържениците и тълкователите на Библията, като съвсем безспорно произведение на самия Бог, пресмятали, че всемирният потоп станал уж 3242 или 3247 години преди началото на християнското летоброене. Именно около това време станало обединението на Египет от фараон Менесмина. Запазени са достоверни сведения за тези времена и, разбира се, никакви данни за всемирен потоп, освен в Библията, няма. След 7 тях дена потопните води дойдоха на земята. В 600-та година на Ноевия живот, във втория месец, на 17-я ден 27 от месеца, в тоя ден се раззинаха всички извори на голямата бездна и окната небесни се отвориха Битие, ГЛ. 7, сете, 10-11. От това е ясно, че Светият Дух поддържа увереността в съществуването на голям водоем отвъд небето, изпразващ се чрез особен вид шлюзи. Раззинаха се всички извори на голямата бездна, и окната небесни се отвориха Битие, ГЛ. 7:11. И валя дъжд на земята 40 дена и 40 нощи. В същия тоя ден влезе в ковчега Ной, Сим, Хам и Яфет, синове Ноеви, и жената Ноева, и трите жени на синовете му с тях. Те и всички зверове земни според рода им, и всякакъв добитък според рода му, и всички гадове, които се влекат по земята, по рода им, и всички хвъркати според рода им, всички птици, всички крилати Битие, ГЛ. 7, сете, 12, 14. Какъв ковчег, какъв ковчег? Ако се изчислят всички срокове, посочени в тази и следващата глава, ще излезе, че Ной, семейството му и всички животни, спасени от него, са престояли в ковчега 393 дни звезда. Богословите не казват по какъв начин 8 души са могли повече от година да хранят и поят цялата тази зоологическа градина и да държат оградените за животните места, чисти. Трябвало е също да се мисли и за приплода. Колко месо е било нужно? Какво необикновено количество продоволствие? Каква необичайна работа за Ной, за жена му, синовете и невестите по почистване на ковчега от торищата? Звезда, звезда, звезда по изчислението, възприето от православната църква, обитателите на ковчега се намирали в този съд 364 дена. Това изчисление се основава на указанията на Библията за това, в кой ден на какъв месец Ной влязъл в ковчега и в кой ден излязъл. Обаче, при липсата от древните евреи на щогодесносни календарни данни, това изчисление е много съмнително. Може между другото да се пресметне времето и по такива посочвани от Библията срокове. 7 дни след настаняването в ковчега окната небесни се отвориха, 40 дни валял дъжд, водата се издигала 150 дни, намалявала 150 дни, 40 дни след това Ной отворил прозореца и пуснал гълъб несвети дух, а после почакал 7 дни и още 7 дни. Получава се, че божественото затваряне в ковчега продължило дори повече от 400 денонощия. Впрочем, библейският разказ за потопа представлява смес от два варианта. Според втория вариант за осъществяване на Божието отмъщение стигнали всичко 40 дена. Звезда, звезда, доказвайки, че в ковчега с дължина 150 метра, ширина 25 метра и височина 15 метра имало възможност да се съберат по чифти по 7 чифта животни и всякакви твари, един от най-крупните авторитети на Руската православна църква в 19 век, митрополит Филарет, уверявал, че Ной бил вземал млади животни, при това те се разполагали не с удобства, а така, че дребните животни можели да си намерят място под поедрите. Данните на съвременната зоология разбиват всичките хитрини на богословите за спасяване на библейската приказка. Наброяват се около 3500 вида млекопитаещи, около 8600 вида птици, около 5500 вида змии и амфибии според библейската терминология, пълзящи и гадове, към 750 000 вида насекоми, около 30 000 вида паякообразни членестоногите изобщо са 815 000 вида. Няма да изброяваме молюските, червеите и другите низши безгръбначни. Изобщо целият животински свят наброява към 1 милион видове,
Освен това свещените автори не споменават как са се спасили растенията, прекарали повече от година под водата на дълбочина няколко километра. Бог лично е затворил вратите на ковчега и Господ Бог затвори след него ковчега Битие, ГЛ. 7, СТ. 16. Когато съдът заплувал, водата се усилила твърде много на земята, тъй че се покриха всички високи планини, каквито има под цялото небе. Водата възлезе 15 лакти над тях Битие, ГЛ. 7, СТ. 19, 20. Трудно е да си представиш точно такова количество вода, особено ако се вземе под внимание, че най-голямата позната нам дълбочина в Тихия океан Марианската хладнатина надминава 11 км, а най-високата планина на земното кълбо, Джомолунг Маеверест в Хималаите, е висока 8880 метра над морското равнище. И се лиши от живот всяка плът, която се движи по земята, и птици, и добитък, и зверове, и всички гадове, които пълзят по земята, и всички човеци, всичко на сушата, що имаше дихание за живот в ноздрите си, умря. Изтреби се всичко, що съществуваше по лицето на цялата земя, от човека до скот, гадове и птици небесни, всичко биде изтребено от земята, остана само Ной, и каквото беше с него в ковчега. А водата се издигаше над земята 150 дена Битие, ГЛ. 7, СТ. 21, 24. Само щастливите риби без страх плавали в разбушуваната морска бездна. Обаче всичко има край. И спомни си Бог за Ноя и за всички зверове, и за всичкия добитък, и за всички птици, и за всички пълзящи гадове, които бяха с него в ковчега, и напрати Бог вятър на земята, и водите престанаха. И затвориха се изворите на бездната и окната небесни, и престана дъждът от небето. А водата постепенно се оттегляше от земята и подир 150 дена водата захвана да намалява. И в седмия месец, на 17-я ден от месеца, ковчегът се спря върху Араратските планини. Водата постоянно намаляваше до 10-я месец. В първия ден на 10-я месец се показаха планинските върхове Битие, ГЛ. 8, СТ. 1, 5. Колко неочаквани чудеса в тия няколко стиха. Първо, ние имаме удоволствието да възстановим познанството си с този приятен Божи вятър, който е нямал никаква работа от времето, когато хаосът се прекратява и когато коментаторите отъждествяват с Божия дух. В начало, както е казано в Библията, той само се носеше над водата. Сега обаче, за да изсуши водите от потопа, Бог Отец пуснал споменатия по-горе Свети Дух Божия вятър, когато писанието ни представя във вид на божествен гълъб или, ако искате, като божествена патица, и му възлага съвсем неосъществимата задача – изсушаването на световния потоп. Впрочем, било е съвършено необходимо да се намеси някой от членовете на Пресветата Троица, иначе никакъв обикновен вятър никога не би изсушил такова небивало количество вода. Ако височината на водата при потопа е била 15 лакти над най-високите планини на Земята, ще излезе според някои изчисления, че всичките води са достигнали количеството, например, на 12 световни океана, наредени един върху друг. Потопът може да се смята за най-необикновеното от чудесата, извършени от Бога, защото като създал тези нови необгледни океани, което само по себе си вече не е малък фокус, той след това ги унищожил само с едно свое духане. Какви дробове има този гълъб? Друго чудо, което също не може да мине незабелязано, на 17-я ден на 7-я месец Ноевият ковчег се спрял на върха на планината Арарат, висок 5156 метра, а планини по-високи от Арарат, например, 14 върхове на Хималаите с височина над 8000 метра и други върхове в Южна Америка, Африка са се показали в първия ден на 10-я месец, т.е. 6 недели по-късно. Съвсем поразяващо чудо. Библейското повествование за края на потопа съдържа още и наивната история с враната и гълъба, но тя не е никак интересна. Ной пуснал в началото врана, която отлиташе и прелиташе, докле изсъхна земята от водата. После той пуснал гълъб, който не намерил място за почивка на нозете си и се върнал при него в ковчега. Той отново го пуснал след 7 дни и този път гълъбът се върнал, като държал в клюна си маслиново клонче. Звезда Ной се досетил, че водата е спаднала от земята. На патриарха, казва Библията, чукнали тогава 601 години. Звезда това е също велико чудо. Повече от година цялата земна повърхност била под водата, и ето дърветата, като че нищо не е било, се покриват с листа. Бог му казал,
че вече е време да излиза. Разтоварването на животните е минало вероятно в образцов ред. Освен това, трябва да смятаме, макар Библията да не говори за това, че солената вода веднага се е отделила от сладката ново чудо. Та реките, езерата и моретата да могат отново да влязат в своите русла, както преди. Рибите отново са се върнали в своите води според изискванията на своите видове. И съгради Ной жертвеник Господу, взе от всеки чист добитък и от всички чисти птици, и ги принесе все съжение върху жертвеника. И помириса Господ приятно благоухание и рече Господ Бог в сърцето си, няма вече да проклинам земята заради човека, защото помислите на човешкото сърце са зло още от младините му, и няма вече да поразявам всичко, що живее, както направих битие, гл. 8, сете, 20, 21. При това дядо Бог удостоил Ной и децата му с най-първокласни благослови и им позволил за в бъдеще да се хранят и с всякаква друга храна, не само с трави. И благослови Бог Ноя и синовете му и им рече, плодете и се множете и пълнете земята и я владейте, да се боят и да треперят от вас всички зверове земни и всичкият земен добитък и всички небесни птици, всичко, що се движи по земята, и всички морски риби, във ваши ръце са те предадени, всичко, що се движи и живее, ще ви бъде за храна, като злак тревист давам ви всичко, само плът с душата й, сиреч с кръвта й, не яще. Аз ще изискам и вашата кръв, в която е вашият живот, ще я изискам от всеки звяр, ще изискам също душата на човека от ръката на човека, от ръката на брата му, който пролее човешка кръв, и неговата кръв ще се пролее от човешка ръка, защото човек е създаден по образ Божи битие, гл. 9, сете, 1, 6. И в седмия месец, на 17-тия ден от месеца, ковчегът се опря върху Араратските планини битие, гл. 8, сете, 4. От изложеното следва, че животните имат душа и че тази душа живее в кръвта. Господ Бог като че ли не понася и човекоубийствата. Но библейският Бог често се увлича в приказки и ние ще видим по-нататък как яростно тласка той евреите към убийства. При това все пак ще изглежда, че неговият избран народ никак не пролива човешка кръв. Обаче щом веднъж старецът взел решение да не дави повече хората, под сделката е трябвало да се подпише. Като божествен подпис се появила другата, която в този забележителен ден е била пусната в обращение за първи път. Аз поставям моята дъга в облака, казал Бог, за да бъде знак на вечния завет между мене и между земята. И когато напратя облак на земята, ще се яви дъгата ми в облака, и ще си спомня моя завет, който е между мене и между вас и между всяка душа, живееща във всяка плът битие, гл. 9, сете, 13, 15. Предпазливостта не била излишна, тъй като и Бог не може да разчита особено много на своята памет. Да отбележим между другото, че свещеният текст казва «Моята дъга, аз поставям дъга». Всичко това ясно показва, че до тогава не е имало никаква дъга. А тъй като дъгата се получава от пречупването и отразяването на слънчевите лъчи във водните капки, ясно е, че през вековете, изтекли между сътворяването на света и потопа, дъждовно напояване не се е практикувало, дърветата и растенията са расли от само себе си или им е била достатъчна потта, стичаща се от челото на човека, или пък още оня скитник Каин, който строил градове, е прокарал по цялото земно кълбо мрежа от канали за изкуствено напояване.